Слава Богу, ти, Господи Ісусе Христе, чині Богу, Твой приймій при собранні, молимо ти, Господи, два наші собирані, подімір до нас, раководіні, подіні, насерчавані, предупреждавані, добричавані, і царявані, Господи, слава, наведені милості, благодаримо ти, подімір до нас, бадіться з нас, молимо ти, сповені, за сила та сих. Господи, ти любиш та, чи от Отця ти зіскаш, давали брати святий Рун, да не руководи, і не ти молимо, як і сповнені за сила та сих. Благослови всички наші брати і сестри, всички наші роднини, Бога, прибавай їх, пази ги, живеем по силному време і виждаме, че времето вече наближава ти да се явиш, помогни ни да се облечеме в кротост, в смирение, в мъдрост, за да може да устоим все, що има да дойде и да ни избегне всичко това, което ще върхнати върху Вселената. Помилвай ни, Господи, бъди с нас и ръководи ни, слава да бъде името ти. Молиме ти, Господи, за тия люди, за които вчера се молихме за Валентин, смили се на тая душа, Господи, ти не искаш да погине нито една човешка душа. Молиме те за майка му, толкова труден и измъчена, смили се за сестра Таня, Боже, чуй молите ти за нейния син, вразуми го да дойде на себе си, Господи, и да бъде вразумен. Също те молиме за Николай, съвършено и царение. Ние се радваме, защото виждаме промяната в него, но те молим за пълно и съвършено и царение. Молим ти и за Донка, за майка му, промени я, Господи, тя е нервена поради тълните страдания. Молим ти за Мария, молим ти за всички твои люди, молим ти за Цветелина, благодарим ти за тия, които и царяваш, на тия, които даваш благодат, молим ти за брат Василий, неговия дом, за брат Тодор Патриков и неговите деца и неговия дом. Молим ти за брат Христо, сина му, дъщеря му и дома му и брат му. Милост за брат Динчо, за брат му за работа, за баща му, вразуми го, Господи, той да приеме, да погледне, ето ти си го предупредил. С това видение ние те молим, Господи, и да му говоря, защото ние не можем да променим никого. Благослови Гергана, благослови Вани, цели ги, благослови ги. Господи, смили се за брат Панчо и неговия дом, помилвай го, слава Тебе. Милост за тия, които ги няма, милост, Господи, за всички Твои люди, молиме Те сега за проблемите там на Болина Ливада. Господи, доведи ги до покаяние, тия хора, те са внимали. За град или са общинска земя, построили са църквата на общинска земя и сега се сърдиме, защо има проблеми. Моля ти, Господи, помилвай ги, благослови ги. Сина да ви насмири се с всички нас, слава Тебе, алелуя. Молиме те за сестра Поли, за съвършено здраве и целение, за съвършено здраве и целение на майка и на целия дом и род, утеши ги, нейната баба си е преминала, но ние вярваме, че тя е при Тебе, Господи, слава да бъде ревината. Господи, помилвай брат Георги и сестра Христина, укрепи здравето и силите. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, поклон на святото Ти име, свята Троице. Алелуя, алелуя, амин. Когато спомена за Болина Ливада, греха там, питам Господи, аз така в себе си го казах, гарам с Тебе, но си много грех там и да се махна тия проблеми. Как да простя, като ми виждам покаяние? Няма покаяние. От Некои зависи това. Обаче, кой зависи? Това, който зависи, това нещо няма покаяние. Ама покаянието изисква връщане на отърваност. Това значи покаяние. Ние се покаяваме, ама всичко си стои където. Нали тук не караме вече наред. Малко по-различно, според някои откровения.
Значи имаше едно видение, за което това да говорим. Намирах се пред вечер и брати. На едната врата пишеше вход забранен, а на другата врата пише вход неправилен, отклонени. Ние знаме от писанието, какво казва Господ Исус Христос за вратите. Влезте през тесната врата, защото ви казвам, че мнозина ще искат да влезнат и не ще смогнат. Мнозина християни ще искат да влезнат през тесната врата и не ще смогнат. Защо? Защото ще минат ли през ход забранен, или през ход отклонен. И затова по този повод ще прочита тук от Галатяните първата глава. Какво казва Павел? Павел апостол призван не от човеци, нито от човек, а чрез Исуса Христа и Бога Отца, който го възкреси от мъртвите. И всички братя, които са с мене до църквите галатийски, благодат вам и мир от Бога Отца и от Господа нашего Исуса Христа, който отдаде себе си за нашите грехове, за да ни избави от сегашния лукав век. По волята на Бога и Отца нашия, комуто слава во веки веков. Амин. Чудя се, че тъй скоро преминавате от онова, който ви е призвал, чрез благодата Христова към друго благовестие. Не, че има друго благовестие, но има някои, които ви смущават и искат да изобачат благовестието Христово. Но, ако дори ние или ангел от небето ви благовестеше нещо по-друго от това, що ние ви благовестихме, анатема да бъде. Както по-горе казахме и сега пак казвам, който ви благовества нещо по-друго от това, що приехте, анатема да бъде. От човеци ли сега търся благоволение или у Бога? Или на човеци искам да угаждам? Ако бях още угаждал на човеци, не щях да бъда Христов раб. Известявам ви, брата, че Евангелието, което аз благовестих, не е човешко. Защото и аз нито го приех, нито го научих от човек, а чрез откровение Исус Христов. Слушали сте за някогашното мое поведение и юдейството, че аз преповедно гони Божията църква и разорявам. И преуспявах в юдейството повече от мнозина мои връстници в рода ми. Понеже бях голям ревнител за отеческите ни предани. А когато Бог, който ме избра от отровата на майка ми и ме призва чрез благодата си, благоволително открие в мене своя син, за да благовестя за него между езичниците, аз веднага не се съветвах с платикът. Нито възлязох в Йерусалим при уния, които преди мене бяха апостоли. Но отидох в Арабия и пак се върнах в Дамаск. Отпосле ходи 3 години, възлязох в Йерусалим да се видя с Петра и преседях у него 15 дена. Други го от апостолите не видях, освен някога, брате Господе. А за това, що ми пиша, ето, пред Бога казвам, че не лъжа. След като ходих в страните сирийски и финикийски на Христовите църкви в Юдения, лично не бях познат. А само бях слушал, че оня, който някога тя гореше, сега проповядва вярата, що преди разоряваше. И прославяха Бога за мен. Амин. Така, Боже ми се, Галатяните първо. Тук има нещо. Различно. 3-2 стих. И лично не бях познат на юдейските Христа в църкви. Кой стих, брат? 23-22. 22.
На Христовите църкви в Юдея лично не бях познат. Так, обърната. А? Обърната. Обърната, да. Има някакво обърнати неща. И тук е оставена. Словореда е Юдея. Смисъл да ви слушате. И в Цариград Хепрела, кой има обърната? Искам да поговорите за това, кое е тая забранена врата. Забранената врата е влизането при Бога чрез грях. Когато благовестваме на хората, трябва да ги предупреждаваме, защото ние обикновено казваме, всички сме грешни. И това е верно. Дойде и сме грешни. Но има грях и грях. Има грехове, които не се прощават. Това са трите непростими грехове. Самоубийство, хула на Святия Дух и гордост. Ако човек умре в гордостта си, без да отстъпи, без да се смири пред Бога, отива където не трябва. Ако похули Святия Дух, Господ Исус Христос казва, няма да му бъде простено ни на този, ни на този свят. Това са неговите. Ако някой разори себе си, Господ него ще го разори, защото вие сте храм на Святия Бог, на Святия Дух. И който разори храма Божи, него Бог ще разори. Това са хората, които се самоубиват. Всички християнски вероисповедания проповядват тия трите неща, че са непростими. Има обаче грехове за смърт и те са много повече. Сега, 50-та църква си измислила 3 греха, а православната 7 смъртни греха. Обаче истината е, че са над около 60, които аз знам. В Библията е записано, че всеки, който извърши този грех, заслужава смърт. Един грех, който се подчинява. Нали, аз чух този глас. Който чита блудството и прелюбодейството за нищо, има вратата над отворени пред себе си. Ето е, тая врата отворена, тя е забранен вход, но който отиде там заминава. Който извърши сексуален грех с роднина, също. Ако тия неща са извършени, и те са много грехове, който похури баща или майка, който удари баща или майка, всичко това са грехове за смърт. И ние се спасяваме само по милост, когато ги признаеме и ги оставим. И ние виждаме какви поражения дават тия грехове, които са за смърт. И апостол Йоан пише в първото послание, 5 глава 16 стих. Ако някой види брата си, че съгрешава, нека се моли за него, Бог ще му даде живот. Но ако съгрешава, не е за смърт. Ако съгрешава за смърт, не казвам да се моли. Това е излишно. Преди малко слушахме Веско Лазаров от Шумен и той казва, има големо заблуждение, нали, по църквите, че тега сега ще се молиме, ще постиме, обаче човек е извършил един непростиме ми и смъртен грах. Да се молите, да постите и днеска и нощеска, ако той не признае греха си, не го остави, няма да ви изцелете. Не се заблуждайте, няма да стане, ако не признае греха си, ако не го остави. Защото апостол Йоан казва, ако някой казва, че няма грех, мами себе си и истината не е в него. И не само мами себе си, но прави Бога лъжец, защото Бог казва, всички са грешиха. Не има праведен ни един, няма кой да прави добро. Но, ако съгрешиме пък, имаме водата и при Отца. Исуса Христа, разпнатия, който постоянно ходатайства за нас, когато ние съгрешаваме. И кога ще получиме прошка, ако изповядаме греховете си и ги оставим? Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда.
Апостол Яков също говори по този въпрос и казва: изповядвайте един другим от греховете си и молете се едни за други, за да оздравеете. Нали миналата седмица дойде един брат от Германия, от дома, и говориха по този въпрос, той каза: ама не, ние на Бога си ги изповядаме. Вчера бяхме в Стара Загора и там стават едни сестри. Ама ние си ги изповядаме на Бога, ама нема на Бога. На Бога апостол Яков, той. Ама не, те православните и католици си изповядат църковете. Ама чакай се, апостол Яков не е ни православен, ни е католик. А аз мисля, че това не е написано от апостол, то е написано от апостол Яков, но е диктивано от Святия Дух. Святия Дух казва: изповядвайте един други му греховете си, за да се изцелите. Ето го условие. Кои грехове? Смърти. А не занимавайте, нали, аз съм разговарял и свещеници и го слушам и това от Родопите там, Боян Сърбе. Напишат, вика, един ферман такъв. Ама на неща, които Бог им е простил тези. Обаче казва от телевизията, толкова народ се изповяда пред мене, аз не видях една сълзичка. Некой няма нужда да ги пише това ферман, само да каже: Господи, и да една сълзичка да потече, че е много грешно. Имаше една жена, която Невена Кацарова се казваше, когато беше болна от Паркинсон, главата ѝ се въртеше, ръцете, като беше ужас. Знаем, че се стига до пълна парализация. И аз само я попитах: сестра Невена, ти съгрешавал ли си пред Бога? И тя изревайка: Оле Господи, как да не съм съгрешавала? И пороми една сълзичка. Викам: дай ми сега една кърпа, да отидем да се молим в София, ще я донесам. Даде ми кърпата, ние се молихме, отивам на село, нема я. Заминала за провинцията на Северна България. Дошъл сина и казал: качвай се, отиваме при свата. Обаче вика, като се качих, понеже бързах, ми си забравих лекарство. Викаме ми: как там без лекарство, какво ще стане с мене? Обаче като се огледах, виждам, че не трапера. Една сълзичка е достатъчно, нали? Ама от сърце да се покая. Това е забранената врата за християните. Не влизай там, но ако си стъпил там, върни се обратно. Върни се обратно и изповядай греха си, защото ако го затъпчеш този грех, не знам какво има да се случи после. Другата врата е отклонението, за което апостол Павел говори тук в първата глава. О, галатяни, кой ви омая? Вие вървихте добро. Добре. Кой ви омая и ви отклони? По-натам в галатяните ние ще минем оттам. Като започнахте с духа, сега с плът ли ще се усъвършете? От една изискване от плътта ни приехте Святия Дух. Защото идват такива учители, които казват: сега трябва да правиш това, 10 поклона, 20 поклона, да се кръстиш по 20 пъти, или не знам какво да правиш, или трябва да отидеш 10 манастира да посетиш, да поклоняш. Това няма нищо лошо, всичко това е добро. Но ако се поставя като условие за спасение, не струва. Не струва. Защо? Защото Исус се отклонява. Исус се отклонява страни и ние ще ходим на Божи гроб, ще ходим еди къде си, ще ходим еди какво си в Гърция, се покладаме на разни мощи и така нататък. Всичко това да го правим добре. Но Исус, ако го нема, не става нищо. Не става нищо и се получава отклонение. Защо се отклонява? Защото идват учителите, които казват: да, Исус Христос плюс. Плюс е ли какво си? И това плюс означава, че Исус Христос е недостатъчен, че Господ със своята ли, точно тук са тия, които неуки и необучени хора изобучават за своя погибел, като четат
посланията на апостол Павел за страданията и където той казва, че с тия страдания ние допълваме, нали, страданията на Исус, но той говори за съвсем друго нещо. За съвсем друго нещо, че когато ние страдаме за Исуса Христа, нали, това са ми го казали на мен артисти. Какво искаш ти? Да те направим мъченика. Мъчениците като магнит привличат християните хора. А те го знаят, а ние не го знаем. А ние християните не го... А, мъченици, там писало, там житията на свети. Ама прочетохте ли житията? Ами не сме я чели. Е, какво говорите? Прочетете житията на светиите и вижте, се сравнявайте с всеки един от тях. Защото тия свети, които са страдали заради Христа, са станали като магнит да привличат други човеци. Но техното страдание не ни спасява. Това е лъжа. Не може да ме спаси страданието на апостол Павел, на който да е мъченик. Не ме спасява. Страданието на Господ Исус Христос ме спасява и ме изцелява. А от тия страдания аз се възхищавам от тия светии. И както казва апостол Павел, бъдете ми подражатели, както съм аз на Господ Исус Христос. Кой от нас може да каже, братя и сестри, бъдете подражатели на Петър Велев и на брат Христо Христов или на Панчо, бъдете подражатели. Можем ли да го кажем? Не може, защото не можем да се сравняваме. Защо? Защото той е предал целия си живот и явно директно се ръководил Святия Дух и затова ние сега с това откровение Господ и друг път ми е показал, че много християни ще се излъжат съдния ден. Имах един сън, един път, който върви на един върх в планината, тесен път. Горе в планината цялата е осеяна със светлина. Обаче като се върви нагоре към това, има пътища, които се отклоняват съвсем малко. Съвсем малко наляво и съвсем малко надясно. И тия пътища върват почти успоредно с този тесен път. Но по-нагоре, като стигна колкото по-близо се доближава, започват ъгъла се увеличава и започва да се отклонява повече, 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 повече и пада надолу. Това са отклонения. И сега няма нужда ние тези, които учат хората да тръгнат насам или насам, да се отклонят, да ги анатемосваме, защото те са си анатемосни. Нали? Ето ги. Нали, ако некои ви проповядва нещо по-друго от това благовестие, да бъде анатема. Това анатема са край, то е изговорено в небето, тая анатема стои. Дори ако ни ние, дори ако ли ние, апостолите говоря апостол Павел, или дори ангели да дойдат от небето и да ви благовестват нещо по-друго, да бъдат анатема. Анатема е проклят и облъчен от Христа за вечността. Не знам дали знаете, но на Мохамед му е проповядвал ангел в пустина. Проповядвал му е ангел и той е записал това, което му е диктувал ангел. И е измислил нещо по-друго от Евангелието. В Корана е трупал земана от Евангелието, земана е там от Стария Завет и е създал Корана. Но в това Коран има неща, които са по-друго от Евангелие. И аз си бех купил Корана на руски език, четей го, обаче Господ ми каза и изхвърли. Вън, Корана вън от дома. Защо? Защото има други неща, има друг дух там. Има дух на отмъщение. Има наистина старозаветни неща, които тия джихадистите сега лето рушат там. Те фактически действат по Корана и по Стария Завет. Не само по Корана, и Стария Завет казва, заборете идолите и те забарят. Ама това са произведения на изкуствата. Какви произведения на изкуствата на
njim roteli tam naištavili na drugi majkostnici, obrazite, kako će im se kvarali na tije majkosti. Но за християните не е този начин. Не е начин на отмъщение. Вие знаете, че там има едно техно проучение с огън и меч да наложат вярата на целия свят. А на коя вяра? Техната си вяра. Нали? Те да командват, те другите да са роби и да са... Така ли казва Исус? Другите да бъдат роби. Така ли казва апостол Павел? Юдеите да са господарите, а българите роби. Няма такова нещо. Всички са едно. Юдеи, елини, пред Бога са едно. Пред Бога са едно. И ако имало демокрация, демокрацията е била там. В църквата първите векове. Първите векове. Макар че няма друга нация, освен еврейската нация, която да имала толкова демократични закони, каквито са в Израел. Защо? Защото те са дадени от Бога. Защита на сираче, защита на вдовица, защита на странник и така нататък. И въпреки това Исус казва нещо много повече от това, което Моисей казва. И ние трябва да помним това, което Исус казва, и да не се отклоняваме и да не влизаме през тая врата на отклонения. Защото тия отклонения ги видяхме. И в моя живот аз видях много хора, които се отклониха, християни, и се пролизаха с много страдания. Това, което апостол Павел пише, защото ние, които се отклониха, пролизаха с много страдания. Аз това го видях напред. Мои приятели, нали, братя, сестри, отклониха се и се пронизаха с много страдания. Защо? Защото решиха да отидат и да си поживеят. Да отидат в света и да си поживеят. Нали? И младежи, и момчета, и момичета. И ние сме свидетели на такива хора. Знаем за един Динчо Здравко, който вярващ, благословен, помазан човек, реши да отиде да си поживее. И като отиде да си поживее, намери си светски приятели и почнаха да се събират, да си пиват, да се занимават други неща и един ден се сбиват, идва полицайка да ги разтърва, той удари песник на един полицай, айде в затвора. И там затвора вече па съвсем пропада. Ето едно малко отклонение да събере стари приятели да хапнат и да пинат. А дявола точно това прави. Отклони се малко. Да не казвам за други, особено за сестри, които се отклониха и сега пищат и не могат да се върнат. Не могат да се върнат назад, защото са обладани. Директно са обладани, не могат да се върнат от тия бесове. И за съжаление, се получава е това и учат друго учение. Много ви моля с това учение, което и вчера го чухме в Стара Загора, нали, виждаме, че времето наистина вече наближава Исус да се яви, защото по целия свят има поголовно отстъпление. Гледаме по интернет, там с брат Жоро изпратени белито, от едно упражнение на йогите, което е за укрепване на силите и на здравето на човека, до къде се стига. До какво побъркване на младежите става в момента в Америка? Масово побъркване и масово пълна психиатра. От започват от едни упражнения. И след като се измърят от упражненията, лягат да почиват. И лежат. И казват почителите, сега си почине. И когато съм едно такова състояние на полусънно състояние, учителя почва да им чете философията на буддистите. Философията и тя навлиза в подсъзнанието. И почват лека по лека да ги променят. И става като наркотик. И те не могат да се откажат. Ето тук ние, Мара Пашова, Цеска ще кажа. Павел идвал поне 10 или 20 пъти долу, да ме вегетира да отидат да лежа на тия камъни.
Абе, не ме занимаваме, това са източни религии, бе, но те не. Майка му на този кореец е била тежко болна и той така е изцелил. И сега е решил да помага на хората, но се оказа, че е лъжа. Че се печелят пари чрез това нещо. По един лев, заведеш 10 души, по един 10, тия 10 заведат още по един, става 100. Един по един и така, и печели пари. И хората, които отидаха и сега Павел, ние се молим за него, той казва, че не може да живее, ако няма този паяс, пояс с камъчета, пояс. Не може да живее. Защото го е панал, той е дух на страх, че ако първи пояс ще умре. Той е лъжа, а той не смее. По същия начин, ние, които са обладани от тия духове на източни религии, ги лъжат дяволите, че ако те не правят, те упражнения ще умрат. Че ако те не върват там, нали, ще умрат. Какво е това? Отклонение. Нещо по-друго. Да стигнеш до небето чрез упражнение. Да стоиш на главата, свещ или нещо друго да правиш и да стигнеш, нали, при Бога. Няма да стане. Има един единствен начин, една единствена врата и тя се казва Господ Иисус Христос. Тесна врата. И Иисус казва, лесне представя тесна врата, защото ви казвам, че мнозина ще искат да влезнат, но няма да смогнат, няма да успеят. Няма да успеят. Това, кои са тия хора? Християни. Това не са атеисти и антихристи. Това са християни, които сега няма проблеми. Нали, вчера там е ни сестрика. Но брат Петре, верно, нали, голямата скърп, ама ние няма да бъдем тук. Кой ми каза, че няма да бъдем? Ма няма да бъдем, ние сме гравна. Ма къде го пише това? Ма да ли пише? Прати ангелите си да ги събраха в жителите. Краища. И ги грабна Господ и ги занесе в небето. Кога? Кога? Когато вече няма да може да се диша на тая планета от такива беззакония, такива страдания. И тогава казва, заради избраните, ще са краси дните, но те учители, които пропадат по отклонение, казват, той ще грабне верните, а избраните ще ги остави тук, за да бъдат изпитани. Представете ли си, че той остави апостол Павел, беше помнал, ако е жив, нали? Ами, а тук не чухме какво говори апостол Павел. От майчина утроба е избран да бъде Божия служител. И не от човеци е научен, а от Святия Дух. От Святия Дух. Там е научен. Верно е, че Анани отиде, помоли се за него, положи ръце. Пана нещо като люстра в очите му. Братя Павле, прогледай. И така той стана Божия служител. И не от човеци беше научен. Но тия учители сега казват, ние ще бъдем в небето, когато дойдат изпитания. Нема да бъдем в небето, защото Исус казва, всяка жертва със сол ще се усоли. Всяка. Всяка душичка ще мине през изпитания. Не може да учиш, примерно, някаква, да речем за лекар, хирург. И без да учиш, и без да минаваш през изпити, получаваш диплома и почваш да режеш и да оперираш. Може ли? Ма не може. Няма да стане. Така и ние християните минаваме през изпитане. Едно, друго, второ, трето. И затова казва апостол Яков, не се очудвайте. Не се очудвайте на огнените изпитания, които върхлитват върху вас. Върху вас. Като че ли ви се струва нещо странно? Нещо странно се чува. Не е странно, то е допуснато от Бога, за да бъдем изпитани. Та когато бъдем изпитани, вашата драгоценна вяра да бъде по-чиста от злато. Защото златото пред Бога какво представлява? Песък. За Бога златото е песък. За да бъдем изпитани и блажен, он е човек, който търпи изпитание, защото като бъде одобрен, ще получи венеца на слава.
Ние сега не говорим за това венец на славата, но то ще си дойде време. Сега аз дочувам това няколко пъти, това пример за някакъв брат, къде е бил, в Бургас, знаете, Бургас, нали? Да. То, някакъв вятър минава, духа в църквата и хората остават горе. И след това още един път плътта изчезва и едните остават костите, скелетите и железни, а другите от сламки, слави. И още един път минава огъня, които са славени, всичко изгаря. И тогава нали, святия дух му казва, само ония, които са твърди във вярата и които стоят, ще се спадат, другото ще изгори. Които стоят, кога ще стоят? Когато дойдат изпитания. Не може да ни е добре да се изпинкаме, да не имаме никакви проблеми в живота. Не може и да кажем, ние сме изпитани. Затова не се чутете на странните. Иди от колония, пазете се сега на мен и ми се казва да ви кажа на вас, но то се отнася и за мен. Вход забранен. Кой е този вход забранен? Десете Божи заповеди. Да нямаш друг Бог. Не може един християнин аз да имам друг Бог и да се кланям на тангра или на някакъв друг, или на була или на... Не може. Забранено ми. Да нямаш идоли. Кои са идолите? Които изместват Бог? Запомнете му това, защото много хора казват, иконите са идоли, нали, протестанти. Изместват ли те Бога? Нали, това е образът на свети Теодор. Той Бог ли? Не е Бог. Той е мъченик за Исус Христос. За Исус Христос. Но, добре дошли да поедем. Но човек може да направи идол детето си, сина си, внука си. И много често това става. И заради сина си, заради внука си, заради мъжа си, заради жена си. Искам да ви кажа, на мен също са ми се обаждали някои мили брата и сестри и казват, а брат Петре, ти, щом не си добре сега, не на кой ще църква. Какво трябва да направя? Да ги послушам. Но аз съм убеден и съм опитал много пъти. Примерно имам някаква лека температура, там 37 и нещо, и имам нещо или гърлото е нещо, и като отида на църква, и като се върна, вече съм здрав. Там получавам и церене. Ама няма да ходиш сега, защото здравето ти е. А здравето ми е Бог, бе. Не може да ми е Бог. И това по същия начин жената ще каже, няма да ходиш на църква, сега не си изморен, не си не дей да ходи. Жено, аз си стой тук и ми чините и готви нещо, каква църква. И става. Тодорка, благодаря. Бог да я прости, тя е покойница. Не знам дали брат Тома Патрикос я познаваш на Марина и на Марето майки. Тя е майка на две дъщери, които са вярващи, а нейния зет. Зетовете и двамата и зетове са професори в университет. Един зет и каза, бе, вика ти майки, двамата. Абе, майко, абе, не дей сега да ходиш на църква по Великден, защото е пълно с ченгета по църква. Ще те видя там на църква. Имам две дъщери, такива студентки, ще ги уволнат, ще ги махнат от университета и ще им провалим бъдещето. А тя му отговаря. Сико, аз нямам синове, имам само две дъщери. Но аз съм те приела като син. Обаче, ако некоя майка обича сина си, или дъщеря си, или внучките си, повече от Бог, тя не е християнка. Извинявай, отивам на църква.
Ама чакай, ма нема да завършат. Завършиха и станаха сега са доценти, там професори и станаха нейните внучки. Даже скоро една и дадаха чупеш, това Волорис Као за нещо, ама имайте преди, на Стоичко са му дали тая. Те толкова са му подценили. Тя е почетна длъжност. Абе, тя е почетна длъжност. Да. Е, това иска Господ от нас. И когато той е на инце, много скоро след тия разправи, той от инфаркт почина. И аз сънувах сън, че в небето баба Тодорка е учителка. И професорите от Държавния университет са в първо отделение. И тя им говори на тези. Разбирате? Тя е издържала изпит. Така е издържала изпит. Много хора са ми казвали и на мен. Но аз го казвам това, защото това е живота ни. Мои колеги казват по това време, нали, по време на комунизма. Абе, уходи си на църква. Ама трябва бе, млъкни бе, не дай да говори бе. Абе, мълчи си бе, тихо бе, ще ти смачкат бе. Знаете ли какво стана с тия колеги? Нямай, измрех. Инфаркт, инсулт, инфаркт, дето се трепереха да не ста. А ходеха на църква. Ама не смея да кажа, че си християн. А дето щеха мен да ме смачкат, ето 82 година и не се ме смачкат. Защото ако Бог допусне, ще ги смачкат. Но ако не допусне, няма да стане. Няма да стане, нали? Брат Лазар ми казва един ден. Абе, кой ги говориш, вика бе? Там от срещния блок един снайперист, като излезеш на балкона, вика, че ти удари челото и заминаваш. Вика, няма да може да му удари. Защо? Защото когато преди да натисне спусъка, ангела ще му удари, ще му бутне това ръката и куршума ще удари това над мене, защото това е антихрист. Е, така ли ще стане? Бо така ще стане. Нема да стане велата. Нема да стане. Това е истина. Кога? Когато не влизаме през забранената врата и не влизаме през вратата на отклонението. Вратата на отклоненията, тия отклонения са много, те не са едно и две. Те са много отклонени, затова трябва да държим това Божие Слово, тая Библия, като средство, с което да сравняваме, като еталон за разни други учения. За разни други учения. Сега ви казвам, че ще има някакво... Ние го четахме това на Боли на Ливада, някаква конференция в Пловдив, много голяма конференция, където ще бъдат раздавани благословения и помазания и целени и така нататък. Аз ви казвам, че това макар, че е организирано от 50-та църква, ви казвам, че е отклонение. Не може човек се да раздава. Не може. Няма да става. Затова ви казвам. И сега аз ви попитах там на Буди на Ливада да отидем ли на тая конференция? И всичко мълчи. И никой не се отговаря. Да отидем ли на тая конференция? Какво казва Господ Исус Христос? Ето ще кажат, Христос е в пустинята, Христос е във вътрешната стая, Христос е тук, Христос е там. И какво накрая казва Исус Христос? Какво казва? Не отивай. Не отивай. Какво спечелихте вие, които отидете на Бенихим на конференция? Ами наредени са, вика, това ми го казват, нали, аз не съм ходил. Наредени са една редица пастири, вика, там и той като каза, така и всички изпопадаха по земята. Е, какво като изпопадаха? Какво стана? Станаха ли много духовно? Станаха ли святи мъже? Почнаха ли да светят? Какво като са паднат? Какво ти изповеда? Сега чухте сигурно в събота за Норчето. Ние се молим, главата е моли от години. Некво стягане има тук на челото, молиме се, нема, молиме се, нема. И викам, излез напред, бе, на седми срам, бе. Излез отпред, бе, срама е от дявола.
Излезнал пред молихме си, обажда ми се по телефона, когато вика, се молехте за мене, усети голяма сила върху мен и нещо се разпука и се разчупи в мене и като отидах отзад там на стола си във въгъла при стара цецка, то продължаваше да действа. И сега съм свободна. И аз ми питам, тя пада ли на земята? Не пада. Повърща ли? Не повърна. Крещя ли? Не крещя. Рита ли? Не рита. А тия там ритат, крещат, падат и по-сега. И освободени си? Не съм. Е, каква полза? Аз съм съгласен, че при някои такива обладавания, примерно от епилепсия, може да падне на земята. Ама от епилепсия, от нещо сериозно, обладано, може да падне. И да изкрещи, защото такъв случай има в Евангелието. Един баща доведе сина си при Исус и каза води го при учениците, но не можаха да го освободят. Ако може да направиш нещо, моля те помогни, че го пърне в огън, вода и че го убие. И Исус му отговори, ако можеш, повярвай. Всичко е възможно за оня, който вярва. И после, когато останаха сами, учениците го попитаха, защо ние не можахме да го освободим. И никой не обръща внимание на първите думи на Исус. Всеки казва, тоя род не излиза чрез пост и молитва. А първите думи са поради вашето маловерие. Поради вашето маловерие. И тоя род тогава допълнително не излиза, освен чрез пост и молитва. И за такива случаи трябва и пост и молитва. За такива наши, нали, брата, сестри или техни деца. Затова внимавайте с тия отклонения. И аз си мисля, че тая врата на отклонение е точно тия конференции, които хората летат по тия конференции, искат там да получат и царе, нищо не се получава. Ето моята племеница Румяна отиде на една такава конференция и мой човек излезе да се молят за мене да оставя цигарите. И като ме докоснаха, паднах на земята и съм като замаяна и лежах, лежах. И Руми, сега остави ли цигарите? Е, не съм. Е, каква полза от това пада? Е, какво полза от това? Милето, нали знаете, там дето идва. И тя отиде там да бъде освободена. И казва, тя батко ми вика. Батко Пепо, направих едно салто, мортале, бутнаха ме, аз се преметнах, вика назад. И сега свободна ли сте? Ми не съм. И каква полза от това пас? Аз съм съгласен, ама да има резултат, да има, да се види, да има видим резултат. Ние сме чули, сме слушали за пастир Бонкер, забрави да си изключа телефона, извинявайте. Кой толкова на разум? Ало. Не може, защото съм на вълна, имаме събрани. Кажи каква е нужда. Ами, ще се молим за тебе, ама има преди, че има ролята на умора. Добре, добре, че на вълна съм болен. Извинявай, ще се молим за тебе. Не бойте. Добре. Сестра Здравка от Божурище се чувства много отпаднала и изтощена, но не само тя, много хора ми се обадали. Чувствам се отпаднал, чувствам се изтощен, чувствам се. Аз ви казах, нали, че е миналата, по-миналата или минала месец, беше преди двете седмици. Сутринта, като се събудих, виждам един екран и на екрана пише: не е важно какво мислят другите за вас. И аз чета с такива букви. Не е важно какво вие мислите за себе си, но е много важно да се обличате със сила отгоре.
Много хора потърсиха сила отгоре и бяха облечени. Търсете и вие, ще бъдете и вие облечени. Ето е тъй. Търсете сила отгоре. Не е важно какво мисли за себе. О, не, аз съм много грешен. Колко ти си грешен? Той Бог знае, че си грешен. Ама он говори за мен, че аз съм грешен. И Бог като говори, нека си говори. Търсете сила отгоре. И от тогава почнаха да ми се обаждат много сестри. Немощен съм, не търси сила отгоре. Ама не, нещо става с мене, пролетно може. Добре, пролетно може, съгласен. Ама аз чувствах такава пролетно може. И като отидахме в Ловеч, като застанах на Амбона, може би 80 и 100 души съм се молил по-отделно за всеки един, един куп с бележки. И за всеки бележки се молих по-отделно. И Господ даваше постоянно сила, постоянно присъствие. И нямаше умор. Нема умор. Служете на Господа вашия Бог и умората се изчезне. Пролетната умора, да, съгласен съм, че има нещо, промяна на, на храната, но затова Православната църква е наредила малко да се смени храната, защото през зимата пържоли, кюртета, кивапчета, а сега като почнат постите, малко трябва да се чисти организъм. Но това не е лошо. И сега аз ми казвам моята мила баба, Бог да я прости, нейното главно ястие беше лютика. Лютика. Една глава лук, леко я запече, смачка в едно каванче, една чушка такава сока, турията я попари с дрот, чука я и не, малко солчица, малко оливия, топи и яде. И е много сладко. И живя 92 години. И когато Войчо ми, нейният син, нали, стана 88 години, абе, ти знаеш ли как се прави лютика, вика, мама ядеше лютика и беше много по-добре. Не ядеше паржоли, не ядеше сланина, не ядеше, не казваме и сланината може за определено време необходима. Но главното облечете се със сила отгоре, викайте за сила. Господа е изпълнение със сила, Той ни обещава. И Той не изпълнява със сила тия, които са най-най-праведните, а тия, които му вярват, тия, които се надяват. И Той ги изпълнява. И затова каза на апостолите, стойте в Йерусалим, докато се облечете със сила и не бързите да ходите да благовествате преди да сте облечени. Защото Здравка, която ми се обажда, обикаля, там Божурище и благовества, ходи при натоварени хора, но тя не е облечена в сила. И сега се чувства немощна. Ма ще бъде немощна, защото тия духове ще я нападат. Не е облечена в сила. Отиваме при обладани, вчера бяхме при обладани хора. Обладан човек, Валю, той е грамаден, ще вика, майка му вика, може да му убие, може нещо да стане. Нищо няма да стане. Нищо няма да стане. Но ви казвам, това, което и вчера видях. Една библиотека пълна с атеистична, в колата ли те е тази малко, за процента види какво пише. И това стои в новородени кръстени с Свят Дух претенции. Пълна библиотеката с богохулна литература. Богохулни неща вътре. Но слава на Бога, тази сестра Таня. И свърляй. И свърляй. Махайте тия боклуци. Махайте. Макар че си не вика. Аз с стотинките си съм събирал да ги купувам. Стотинките си съм събирал. Но това е един много хитър, сега не знам дали чухте по телевизията, казаха, че една жена, нали с едно детенце, къщата, двуетажна къща се запалила и изгоряла. И питат как? Ами запали са библиотеката, вика изгоряла. Библиотеката. И викам, ето, тя сигурно не иска да бъде изгорени дия, но вътре има неща, които са богохулни. Богохулни! Обаче хората не искат. Давал съм пари, 5 лева и ние говорим сега за втората заповед. Махни тая книга от тук, бе. Махни, свърли я, бе, бойке.
Не, баща ми ми каза, това е твоето съкровище. И ги тук се пазва. Сега обикаля по нас и вика, айде, елате димто да изпадите книги. Няма да дойде, защото вие чухте какво стената си бил. Елате и свърлете ги, после като ги свърваме, защо не изпадите книги? Вие нахълтахте, тук не свърваме. Но то, ние не сме против книгите по принцип, но има книги, които не могат да се в апартаментите. Нека ми чуе брат Стефан, той ми се сърдева. Остала една бележка. Молете се за сина ми и за жена ми. И двамата имам психични отклонения. А той ми се обажда по телефона. Брат Пете, иска сина ти донеса ми към Дан Браун, жестоко клеймо и шифъра на Леонардо да го прочетеш да знаеш. Не ми носи тия боклуци вкъщи. Ама ти трябва да знаеш. Ама нема нужда да знам богохулство. Аз съм чул, че в тия книги пише за Исус Христос, че се е оженил за Мария Магдалена, че има деца и други лъжи и боклуци. За кой не носиш това вкъщи? Ама трябва да знаеш. И сега знаеш, ама виж какво става синът ти, виж какво става за жената. Ето го отклонението. То не е знание това. То не е само на това са демони, това са бесове. И те стоят там и са на попче. Те са на попче. И особено с тия дебели енциклопедии, такива дебели енциклопедии, и вътре се възхвалява Мохамед, вътре се възхвалява Буда, вътре се възхвалява там на тия на индианците, боговете и други, те вярват това. Вътре се възхвалява разни символи на масони, на други, които носят проклятие. И християните, ама ние трябва да знаем, за какво трябва да знаем, за какво ми трябва това да знаем. Ама тук пише, трябва да знаем, нали, за Вавилоница, и Штари, за другите магиосници. А какво казва писанието? Друг Бог да не се споменава между вас. Не само да не се вярва, да не се споменава. Да не се говори, да не се спомена. Защото тия отклонения водат към падане и ония казва, които се отклониха, пронизаха се с много страдания. А пък към евреите вече казва, ония, които се пък отклоняват, отклоняват се за погибел. Той говори за християни, не говори за антихристи. Говори за християни, които се отклоняват и се отклоняват за погибел. Затова много трябва да бъдем внимателни. Защото ще ни се предложа лесно забогатяване, лесно благоденствие, лесно щастие. Обаче, кой ми каза, че Маргарет Тачър е измислила това изречение, няма безплатен обяд. Но аз мисля, че преди Маргарет Тачър някой го е казал това. Няма безплатен обяд. Нали, ако получаваш безплатно, лесно нещо, ще си го платиш по-късно. И така ние трябва да внимаваме на тия думи на апостола, а също така трябва да прочитаме апостолите и служителите, защото са Божи служители. И който не слуша нас, казва един от апостолите Иван, няма Бога в себе си. Който не слуша апостоли, той няма Бог. Макар че желанието на атеистите беше да бъдат детронирани апостоли. И те са детронирани в много евангелски църкви и казват. Павел казва така, Петър казва иначе, Иван казва еди проси. Кой Петър, бе, кой Иван? Толкова е страшно да кажеш апостол Петър и апостол Павел, да знаем на кой става дума. А като каза, Павел казва това, значи той се изравнява с Павел, значи той мой братовчет. Нали Павел, апостол Павел. Ама дали това, който го говори по този начин е бил избран от утробата на майка си, е бил призван на благовества и е минал през тия огнени изпитания, през които апостола е минал. И когато беше призван, той не отиде да се съветва с плът и кръв. Не отиде,
да се учи от плът и кръв. И по-късно възлезе след колко години в Йерусалим и при апостолите и видя, че това, което той е научен и Бог е научил същото проповядва ти върховните апостоли. Няма разлика. Защо? Защото учителят ни. Исус е учил апостолите 3 години и половина, къде ги учеше? Заедно с него в Юдея. И вижте какво пише. Нито възгледах в Йерусалим при ония, които преди мене бяха апостоли, но отидох в Арабия и се върнах в Дамаск. И след 3 години възгледах в Йерусалим да се видя с Петра и преседях от него 15 дни. Апостолите са били 3 години учени от Исус. Апостол Павел учен 3 години в Арабия, от Исус. И след 3 години отива при апостол Павел, 15 дни седи в дома му и разбира, че това, което апостол Павел и другите апостоли преповядат, това Господ го е научил и апостол Павел. Святия Дух го е научил какво да преповядва и ние от писанията, неговите послания разбираме, че точно това и той преповядва. Но ние трябва да почитаме тия апостоли и тия послания, защото са пратеници на Бога. И когато не слушаме, ние не слушаме Бога. И когато ние не слушаме един Божи служител, който ми чете Евангелието, ние не слушаме Бога. Ние казваме, това не ми е симпатичен, това е еди какъв си, това е католик, това е протестант, това е православен. Ма той чете това Евангелие, като го чете, ти трябва да го слушаш. Защо? Така казва Исус. Ама ние не го правим. Защо? Защото казваме, това е ченгер. Това не е комунист. Това е никъв си. Това е фарисей. Това е фарисей. Това е еврей. А Исус какво казва? На Мойсеевото седалище седнаха книжници и фарисеи. Книжници, теоретици и фарисеи. Да не ги ли слушам? Какво казвам? Слушайте ги! Слушайте ги какво говорят! Но по делата им не постъпка. Ако един такъв пастир или учител или свещеник е агент на държавна сигурност и той ти говори това Евангелие, слушай какво говори, но не ставай като него агент. По делата му не постъпи. Това е, това е, защото другото пак е отклонение. Другото пак е отклонение. Той няма да слушаме, оно няма да слушаме и накрая какво слушаме себе си и се отклоняваме от истината. На църквите не бех познат, но бяха слушали за мен човек, който някога гонеше и сега проповядва вярата, що преди разоряваше и прославяше Бога за мен. Прославяше Бога и казваше, Боже, благодариме ти за апостол Павел. А ние сме били да го кажем, пощаде на къде за апостол Павел. И той е един от нас. Това е от нас, как ще го прославим? И аз съм срещал много хора, които казват. Виж какво, ние не можем да почитаме майката на Исус Христос и апостолите и светии. Така ли? Не можете. Браво! Не можете да ги почитате. Защо? И как защо бе? Те са едни от нас. Ние сме точно такива, които са и те. Те са едни от нас и ние не можем да ги почитаме. Обаче тук пише на едно место. Който ми служи, нека ме последва.
и дето съм аз, там ще бъде и моят служител. И който служи на мене, него ще почете моя Отец. Него ще почете моя Небесен Отец. Когато ние служиме на Бога, Твореца на Вселената ще ни почете. Аз имам тая възможност, мъничко ме е почела. Нали съм имал, аз съм и казал, но някои се присмият и ще задат шамарите за тия. Даже някакъв пастир и бащолеват и после видят, то ще ми се случи. Когато се намерих пред тронната зала, Исус ме посочи и каза, той има много хубави картини. Аз казах, Господи, какви картини имам? И отдолу се чу, под стъкленото море, кряса като на тия рок-концерти. Също, че долу в Апада има рок-концерт. Това е, ако искате ми вярвам. Крясъци и светлини и крясъци отдолу. Защо? Защото се усъмних в думите на Исус. И тогава от престола на Бога излезнаха тия думи. Когато някой от вас се усъмни в думите на вашия Господ Исус Христос, моят единроден и възлюбен син, тогава връзката между вас и нас се прекъсва по този начин, с красите на печвете. Когато Исус казва, това е така, не вика, не, не, не е така. Исус казва, който ми служи, Отец ми ще го почете, ние казваме, откъде на къде, откъде на къде ще почитаме майка му, откъде на къде ще почитаме Апост, откъде ще почитаме ние некои си Теодор, Тиро. Откъде на къде? Оттам, защото той е дал живота си за Господ Исус Христос и ни е пример да бъдем твърди до край. А Отец ги почита. И тогава аз стоех през тронната зала, има една такава дъга, която огражда тронната зала в небето. И тогава това, който беше на средния трон, той приличаше на Исус Христос, който го има по иконите. Това е Архангел. Архангел е Йоан Кръстител. Исус е с кестенава коса, облечен в бели такива свещенически одежи. Исус е свещеник, той е ходатайствал там денолощно. Но неговият Отец е в снежно-бели дрехи, снежно-бела коса, снежно-бела брада. И всичко свети. И той мина някак си, аз не разбрах как стана, той стана от стола, от трона и мина там за това, зад дъгата. И виждам ръката му пише на дъгата отгоре. Нали, това съм видал, това казвам, кой каквото иска да говори, да се подиграва, да се смее. Понеже ти прие приятелството на моя единороден и възлюбен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос, за това те обикнах и ще ти помага. Амин. Почете ли ме? Почет. Опитаха ли се много хора да ме унищожат? Не можаха. Защо? Ами защото той ми помага. Той ми помага, аз съм се оставил. Ама ще те убием, и Бога да ме убием. Ама ще те вкараме, и Бога да ме вкарам. И там затвора той ще бъде с мен. И като ме убиете, аз отивам при него. И кой съм аз? Дето казва цар Давид. Един червей. Кой съм аз? Какъв съм? Един мърлю там от завода за електрокар. Кой съм? Обаче има нещо. Аз съм минал през изпитание. Баща ми ме е поставил един въпрос. Ще избираш ли мене или Христос? Избирам Христос. Румен Николов ми е поставил условие. Подписваш се и заминавателно получиш по условие. Връщаш се оттам и ставаш председател на 50-тия съюз или на Конгрешанския съюз. Няма да се разпиша. Защо бе? Защото не искам
невинни хора да страдат заради мен. Минал съм през тези изпитания. Нали, минали път ви казах, да съм, ми се казва, масоните от художествената академия те осъждат на смърт. И аз излезнах на болниците. Господа масони, всички до един сте осъдени на смърт. Революционният комитет те осъжда на смърт. Господа революционери, всички до един сте осъдени на смърт. Но тази смърт не е важна. Не е важна, защото има втора смърт. На сън сънувах една моя роднина, която ми казва: ти щеше да бъдеш много добре в този живот, щеше много да бъдеш добре, да напреднеш, ако не беше написал тия книги и ако не беше еди какво си направил. Това е на сън, тя е покойница. И аз си казвам: да, щеше, ама има втора смърт. Ти знаеш ли за мен така? Ма такъв ужас си изпълни. Втора смърт. Какво става втората смърт? Въпълното е за и това полза. Ще изпечели целия свят. Ще станеш професор, доцент, не знам какъв, поучен, пастир, ще станеш дякон, некакъв патриарх или папа ставаш. Обаче, ако отидеш там при втората смърт, къде е тази втората? При отклонението. Тя чака хора. Ония, които са се отклонили. Затова, така разбирам, може да се заблуждава, може да ме поправите. Първата врата е вход на вравление. Ония християни, които минават през тая врата, ще се събудат във втората смърт. Които си спът, Бог е любов, Бог е любов, абе, може да крада, може да върша, да убива, но важно той, че Бог е любов. Ще се събудат, дето не трябва. Другата врата е вратата на отклонението. Същата работа. И така може, иначе може, ние намисиме, вярваме Бога, обаче може и това да правим, и онова да правим, може да се отклоняваме наляво, може надясно, и те ще се събудат там. Само ние, които минат през тесната вратичка, за която Господ Исус Христос казва: влезте през тесната врата, защото мнозина ще искат да влязат и не ще могат. Това са християни, това не са атеисти, това не са будисти, това са християни, които ще искат да влязат и не ще могат. Това е истина, не ще могат. Вървете по тесния път, защото е широк е пътя, който води в погибел и мнозина са, които отиват там. И стеснен е пътя, който води в живот, и малцина са, които отиват там. Когато пътувах за небето, минах пред едно място, където видях, че от земята пристигат някои са изчислили, че на всяка минута на земята умират 350 души. Една минута 350 души да минават в новия свет. И от земята отиват и идват много хора, души на хора, които паднат в една бездна, тъмна бездна, летат нагоре в небето и после паднат в бездна. И от време на време, от тия 350 души, на всяка минута по един човек заминава на море. По един човек заминава на море. По един. Само по един. Това би. Това би за това ви казвам. Думите на Исус са това. Мнозина ще искат. Няма да смогат. Няма да могат. Затова, мили брати и сестри, послушайте ме сега и бягайте от тия две врати. Забранената врата и вратата на отклонението. И търсете тесната врата. Коя е тесната? Изпълнение на Божието Слово. Изпълнение. Това, което ние четеме, да го прилагаме на практика и да го изпълняваме. Защото другите ще измамат себе си. Исус ги нарича глупави. Глупави домостроители, които слушат Словото ми и не го изпълняват. Даже го пропагандват и не го изпълняват. Не го изпълняват. И те
лежат на една възглавница, която се казва, никой няма да се представи пред Бога с някакви дела, защото човешките дела са мерност пред Бога. Те се лежат на тая възглавница. Обаче Исус казва, елате при мен, благословените от Отца, и наследете царството небесно, което е приготвено за вас и за Божите ангели. Защо? Защото бях гладен и ме нахрани, жаден и ме напои, тъмница и ме споходихте, болен и ме пусти. Господи, кога го направихме това? Доколкото сте го сторили на тия малките, на мене сте го сторили, на мене сте го сторили. Какво е това? Това, какви дела са? Човешка, дрипали си това тия дела, след като сме повярвали? Ето го това е, което неуки и неотвърдени хори допачават. Нито една душа не има напредне по дела, изисквани от закона. Ама много души ще се измамат, като не изпълняват делата, изисквани от Евангелието. Дела от изисквани от закона са едно, а дела, изисквани от Евангелието, са други. Първото дело на Евангелието е: идете по целия свят и проповядвайте това Евангелие на всяка тварь. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, е вече осъден. Осъден е, вече осъден. Болни изцерявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте, мъртви възкресявайте. Даром сте получили, даром давайте. И като говорих така в Бургас, в църквата, пастира на църквата ме прекъсна и каза: брат Петре, на тия дето са ходили да проповядват, които са изгонвали бесове, които са изцерявали болни, които са посещавали, едни коси, ще им кажа: идете си от мене, аз не ви познавам. Съгласни ли сте с тях? Вие, които вършите беззаконие. Моля, ама той не го каза това. И много скоро ме срещна на булевард Руски: брат Петре, много съм зле. Моля ти се, моли се за мен. А как се мола? Нали, тия дето се молят за болни, Господ ще им каже: идете си от мен, аз не ви познавам. И си отиде. Тумор в главата и си отиде. И си отиде. Така че, внимавайте как слушате. Внимавайте, защото аз чувам това нещо се говори. Не се претесавайте, няма проблеми. Няма проблеми. Следвайте благословените от Торонто. Това ще бъде Пловдив, благословени от Торонто. Торонто блеси, което значи благословени от Торонто. Какво е това благословение? Християните трябва да бъдат милионери, като нашия праотец Авраам. Ще бъдат милионери. Така ли казва Исус? Апостоли, на вас ще ви дам милиони. Ще бъдете милионери. Да, Авраам беше богат. Исак беше богат. Яков беше много богат. Ама защо сте забравили, братя пастири, че Яков 7 години за едната, 7 години за другата, робува там и пасе овците и добитъка, и ми стана богат, Бог го благославяше, ама се трудеше. Той сега ще те благослови, дето вика Панчо: нивите на България постоят, отивайте на зима един трактор, почвай да вреш и да седеш и станеш богат. А не да седим в църква: Господи, като латин, дай ми милиони. Ме нема да ти даде. Как да ти ги даде? Как ще ти ги даде? Ми като играеш на топлото и спечели джакпота. Ама като спечели джакпота, трябва Димчо да ви го прочете, трябва да е това. Е спечелил джакпота. И дявола после му е казал: иди да убиеш оня християнин. Как така ще убие християнин?
Ние направихме договор с тебе да спечели чак потъл. Ти спечели милионите, сега трябва да убиеш оня християнин. Ама не мога, ама що не могаш, аз ще убия, защото ти си сключил договор с мен. И маса християни се надява, играят на тото и чакат. И ние сме свидетели, един пастир, Бог да го помилва, Благино привеш. От Горна Оряховица спечели джакпот. Той стана милионер. Бог да го помилва. Но той казва, че половината от парите дават на сираци и провизии. Сина му умря. Сина му умря. Сина му умря. Сина му? Е, видите ли какво става? Сина му... Всичките трябва ги да се дадат. Всичките. Ето. И да даде целия джакпот, може да върви сина си. Не става. Дали така? Дали това, което ще питаме във връзка с това, което говориш, тесната врата, казва Господ, влезте през тесната врата. А в същото време има стих, който казва, закона и пророците бяха до Йоанна Кръстител. И там на сетне Божието царство на сила се грабва и насилници го грабват. Защото след вратата, какво следва? След вратата, тесната врата, трябва да е Божието царство. Така си мисля, ако бъркам нещо, коригирайте ме. И насилници го грабват. Демек, трябва да се насилваме за тази работа, това е нашата част. И мен друго ме така, защото определението, за понеже говоря за Божието царство, тази тема отдавна така ме вълнува, но все няма време да питаме. Има няколко определения. Господ говори. Божието царство не е ядене и пиене, но е правда, мир и радост, Светия Дух. Да. И ако взема този стих, нали, нали, прости Господ и вие, че малко така математически го сложа до другия, че трябва да се насилвам да имам Божия мир, нека си не знам как. Как ще стане? Моята част да извърши. А я ли, че за Господ е всичко лесно? Ама ти, ако вършиш правда, ако вършиш правда, мира ще си бъде върху тебе. Но ако ще кълкавиш, няма да имаш мир. Верно. Еми, защото апостол Петър пише в дома на Корнили. Нали? Ето виждам, че Бог не гледа на лице. Но всеки народ, оня, който върши правда, му е угоден. У всеки народ. Турчин, българин, руснак, американец, който обича правдата, обича правдата и върши правдата, му е угоден. Защо? Защото Бог е правда, Бог е истина. А той, който ще кълкави и така може, иначе може, еми няма да стане. Какъв мир? Сега, нали, съжалявам, че трябва да го кажа, но Синодалния правилът е записан. Ангела казва на овчарите. Слава във висините Богу, на земята мир. Ама до тук. А са отрезали там на човеците, в които е неговото благоволение. Защо сте го махнали, бе, братя? Защо? Ами защото те беха борци за мир. И иска да има мир на земята, ама Господ каза, няма мир за нечестивите. Няма мир за нечестивите. Не знам тук на този превод, на дето професор Свилинов го разпространява, трябва да видим дали е, дали е същия. Няма мир за нечестивите. И сега насила се грабва, разбира се, че насила. Трябва ли да отидеш да се кръстиш, да направиш нещо, да отидеш в църквата и да кажеш, искам да приема Господ Исус Христос, искам да ме кръсти. Вярваш ли, вярвам. Насилваш се и се кръщаваш. За да отидеш и да посетиш един болен, трябва да се насилиш. Да отидеш и да посетиш един затворник, трябва да се насилиш. Вижте, две незращи момичета от една година молят некоя сестра да ги посети. И аз казвам от Амвона, моля ви се, посетете тия две дечица. Те по интернет ни слушат нашите събрания и едното от децата е било болно и се е молило и Бог го е изцерил. И другото, и двете се болят и искат некоя сестра да отиде да им говори за Бога. Те се насърчават, обаче искат да чуят, от не да създадат
Колко сестри има там? Защото не разрешават мъжете. Това е интернат там, нали? За... Къде е това? Къде е това? На Лонско шосе. И могат, защото ги подозират, че Боже е нали, да почват. Те са 9 и 10 клас ученички и да почват да ги завербуват. Никой не се обажда. Никой не се обажда да отиде да ги посети и да поговори с тия момичета. Ама дай ли адреса? Ама... Адреса? Като свършим. Като знаем да. Не, те сега са ваканция. Не, в петък се обадиха, казаха, излизаме ваканция, брат Петър, никой не ни посети. А едното момиче е имало проблеми, нещо е било болно, слушало ни е нас, не знам какво е било болно, слушало ни е нас и от тия неща по интернет, които са слушали, и Бог го изцелил. И сега те двечките, нали, ами трябва да се направи усилие, да се отиде, да ги посетиш, да им помогнеш. Ето го усилието. Трябва да се насилиш. А да отидеш да благовестваш некъде, трябва ли да се насилиш? А да отидеш да мисионер в Африка, нали, това говорихме с едни свещеници напред. Преди години беше там, нали, казвам, вижте какво, дайте си кажем истината. Православната църква, мисионерската дейност е равна на нула. Не, не е така. Ама къде отидохте, вие, братя българи и свещеници, освен един Боян Сараев отиде там в Родопите и нали там благовества, в Кърджали има църква. Ами те да дойдат при нас, мюсулманите. И сега, като дойдоха, ето Бог направи мюсулманите да дойдат при нас. Арабите да дойдат при нас и трябва да им благовества. Цял живот са ни тъпкали главите в училище, че турците са много зли. Те мразят българите. Но то не е така. Знаеш колко пъти ми се обаждат по телефон? Ей, нема да даваш такива примери с мюсулмани, с турци и с помаци. Нема да даваш примери. Ще давам. Ще давам примери. Аз съм ви казвал тия примери там. Но отидах в Сърница, там в Родоп. Затрупано всичко с снег. Аз карам един зил, там една работилница и обърках пътя и се забих в една нива там. И не мога да излеза. Буксува и затова. Долетеха ни мъже, донесаха ни толкова широки талпи, служиха ги под гумите. Айде сега назад, ход, давай назад, давай назад. Служиха ги под предните и пред задните. И изкарахме с 300 зора, излезахме на шосето. Бъркам аз да им плащам те. Не, за Аллах. Ето те са мюсулмани. И ние тъмън се качваме, отърсваме се там и един от тех носи един котел. Котела излиза пара. Погледа, какво има бе? Вие сте измръзнали, братя, по едно канче пресно млеко. Обарихме ви един котел пресно млеко да пинете по, да се загреете. И ми това пресно млеко, аз съм го запомнил за цял живот и сега на мисъл, няма да даш такива примери. Защо бе? Защо да не ги дай? И ти стани така бе. Истината. А истина, защото не говориш истината. Ами няма да говориш истината. Ще кажа, че те са много лоши. Нали? Турците и тия там, помаците са много лоши. Обаче аз казвам, ще говоря. Като казвам, ще говоря и сега като го казвам, и се обажда един директор на МОЛ от Лондон и казва, брат Петре, аз съм помак, аз слушам вашите проповеди. Аз слушам проповедите и вече съм християнин и сега ще се кръщавам некъде, но целият ми дом и род е против мен. Но аз се надявам, че този мой род ще се обърне, ще се обърне. И аз вярвам, че той ако устои, и рода му ще се обърне. И рода му ще се обърне. Така че аз съм съгласен, че с нашите дела сега, с това, което ви говоря, ние не можем да кажем спаси ни Господи. Ние се спасяваме по милост, чрез жертвата на Господ Исус Христос.
Но трябва да се проповядва това, защото аз не го чувам тая проповед по евангелските църкви. Ходил съм 50 години. Идете си от мене вие. Ама не ви познавам. Ма как не ни познаваме, Господи? Ама не извършихме много големи дела. Ама ние проповядвахме в Твоето име. Ама ние те слушахме, когато ти проповядаше по нашите улици. Не ви познавам. Не ви познавам. Защо? Защо, Господи? Ами защото бех гладен и мене не ме нахраните. Защото бех жаден и мене не ме напоихте. Защото бех гол и бос и не ме облекохте. Защото бех тъмница и не ме споходихте. Бех болен и не ме посетихте. Не ме, ама кога те видяхме болен? Доколкото не сте сторили на нито един от тия малките, на мене не сте го сторили. Ама кой от вас може да каже, аз посетих един затворник? Има ли някой? Ама съм сигурен, че ако отида на конференцията в Пловдив и кажа, има ли от вас някой, който да е посетил някой затворник? Два-трима души могат да кажат да. Братенчо, ако отидете до Ростин. Да, е, ако той отиде, да. И той, кой беше вашия? Ти го... Главно той не ги посещава. Да, може. Ти са посетили. Ама и аз не съм ги посещал. Аз само един път ходих в Бобов дол. Поканиха ни там да говорим за на убийците, които са извършили убийство. Те бяха осъдени на по 20 години, на по 15 години. И когато аз им говоря, там едно циганче се разрева и казва, ама как ще ми прости, Господе? Ама как ще ми прости, бе? Какво беше виновен този човек, бе? Влизам, отварвам, вика един апартамент и влизам вътре да крада и един дядо вика, какво бе момче, какво ти иска, какво искаш, кой ще да ти дам? И аз го намушах и вика, с нови той път най-обре. И ме хванаха и му осъдиха 15 години. Как да ми прости Господ? Викам, ето ти вече го осъзнаваш. Ще ти прости, ако се покаеш и учиш децата си и другите да не посегат. 15 години ще ги издържиш тук. Другия, вика, жена ми беше голям звер, вика. Оженихме се, по любов много се обича. Обаче тя иска да ме команда. Върнат се от работа, тя посегна да ме удари. Аз съм по-силен от нея. Един път се амбицира нещо и взема, вика, един нож. Аз си спомням само, че взема ножа. Замахна върху мене и следващия миг я виждам ножа в сърцето и тя е на земята. Притъмня ми, не помня какво стана, 20 години затвор. 20 години затвор. Защо Бог го е допуснал? И сега ни е път, Господи, ама защо го допусна това? И като излизаме там от салона в затвора, но много беше интересно това, че на портала има такива дежурни на КПП-то. И аз отивам там на портала и гледам това полицая, седи на портала и чете нещо. Викам, какво четеш? Библията. Е, Библията, браво бе! Радвам се. И като излизаме, и тръгваме вече да излизаме, и там от високите етажи се обаждат. Нали, тия хора тръгнаха да ни изпращат до портала. Убийци! И те отгоре викат, убийците станали християни! Убийците станали християни! И аз се спрех там. Викам, чакайте го. Викам, ей, вие дето викате отгоре зад решетките, вие светци ли сте, бе? Млъкнаха и не се обадиха повече. Какво правите там зад решетките? Убийците, а вие какво сте, а вие какви сте?
Хубаво, тия са грешни, а ние какви сме? Ми ние сме същите. Но това един път съм посетил затвор, за да може, нали, Господ каже, да, бех в затвора и ти ме посети. Ма Господи, къде съм те видал? Аз убих жена си и ти ме посети. Ма къде те видах? Ама той беше мой син и дявола го накара да убие жена си. И ти го посети и ти му каза за мен, за да повярвам. Не знам, не съм имал такава свобода, нали, да хода по затворите, но не казвам, че всички ви да отивайте сега по затворите. Но... Не може да ви сети, не е така. Моля? Не е толкова всеки да ходи, не може. Трябва да имаш разрешение от полиция. А, не може, да, трябва да те покажат. И вот там се случи с екзапелан на Софийския затвор специално. Кога? Той ги кръщава даже, и нас е проповеди, и маги, и моли. Има един Николай, го казват затворник, отец Николай. Отец Николай. И казват му затворник по тая причина, защото ходи там. Ама има един от преди Андрей Майчев, ходиш там. Не, не може да е този. Както и да е, но болни може ли да посетим? Може. Може да потърсим, но ние посещаваме само роднините, близките. Но и това пак трябва да имаш сърце за това да ги посетиш крива. Като говори за Дидем там, там има един стих, някъде май в Рим, където пише, ако как ще отидат, ако не бъдат пратени, ако се наложат така, значи така ли е върната обрът? Така е, да. Ако как ще отидат, ако не бъдат пратени? Тоест, ама това Бог... са, да, да, ама това са за... За благовестие. За мисионерите, за благовестие. Как ще бъдат, ако не бъдат пратени? За проповед, това на благовестие. Да, за благовестие, то за проповедите. Но пък за болни, за страдащи, за хора, които имат нужда, но това трябва да се прави. Исус казва как тайно. Лявата ръка да не знае какво прави десно. Имаше една сестра, веднъж слушах как нейно свидетелство. Сънувала, че отива на небето, отваря там един ангел, една голяма книга, гледа в книгата и казва, само шума. Само шума. И гледа там по това и казва, а, да, ето тук има един плод. За него не ти се похвалила. Повалила си една тенджера боб и се я занесла на един сиромах. И тя, ама аз съм забравила за нея. Е, защото си забравила, за това е записано. Ма всичко е записано. За всичко това се пише. Ма трябва да го забравим. Само шума. И тя казва, ще казва, а аз мислих, че съм най-плодородната християнка, такава, че съм водила души, айде на църква, айде се с нас, говоря, проповядвам, благовествам, обаче за всичко викам аз. Ами добре, мина ли времето? Има ли нужда? Кажете си, вие може да кажете, искаме тук да бъде като беседа, нали? Като беседа. Да си кажете мнението, да предложите нещо, да изпеем една песен. Аз бих помолил сестра Поли и майка и едно песнопение православно тук да ни изпеят и ние да, защото наближава Възкресение Христово и ние трябва да се научиме да славиме Бога, защото песните са, хваленията са молитви, но ви моля тия молитви, които са с дълбоко съдържание. Със съдържание, което вие желаете да изпеем една песен, всички ако искате. Вие сте да ви ходите, а ние по вас. Добре, сега. От Бога вече ти най-попиште.
до край е слава на силите Бога, на земята му, между човеците богове. Между човеците, които е неговото благоволение. Вижте пак е изтили парча. Защото между които е неговото благоволение. А равночестивите какво благоволение? Няма мир за равночестивите. Пак е направено така, че между човеците да има благоволение, а нечестиви, вярващи, невярващи, това е новия век. Нали? Будисти, мюсюлмани да има благоволение. Добре, благоволение има. Да го видим в оригинала. Трябва да видим в оригинала. Аз го знам, че е така. Между човеците, в които е неговото. Ама трябва да се види на гръцки. Добре, слушаме една. Едно песно пет. Yeah.
беше светница на католическите братя и сестри християни. Вчера беше на католическата църква светница. А в петък е техния разпет и петък. И аз малко се страхувам от петък. Ами, понеже ме питаха там за Владик от Германия, абе, какво да правим сега, тук е светница на празнуване и хвалата? Викам, както искате, празнувайте си. Ние ще празнуваме с те, като сме при те, защото апостол Павел казва, с всички ставам всекъв една душа за Христа да придобия. Какво ще сбъркате, ако и да празнувате неделя, нали? И да се веселите заедно с тях. А като дойде цветница и при нас, пак те па да дойдат. Нали? Но дай Боже да се празнуват там главите на църквите и да целият свят да празнуват един ден. Това разделение не е угодно на Бога, но вярвам, че е удобно празнуването на Велика, на Възкресени и е угодно да славиме Бога. Да славиме Бога. Абе има нещо, защото какво да ви кажа? Аз имам петима първи братовчеди, покойници, които се казват Цветан. И техни две съпруги, които се казват Цветана. Нали, два от братовчедите ми се казват Цветан и жените им Цветан. И защо точно вчера съм се сетил за тия Цветановци? Те са ми първи братовчеди. Всички се преминали. А те са имали име днес всички. Те са покойници. И защо друг път не съм се сетил да ги броя колко Цветановци имам братовчеди? Защото дядо ми се казваше Цветани, те на него са ги накръстили там братята на и сестрите на баща. Затова има нещо. Има нещо и оттам после чух, че празнува католическата църква Цветници. Така че и Цвети е имало вчера рожден ден по католическия календар. Пак по православния още един път. Така че няма проблем. Добре. Сега аз Слави предлагам да си молим за тия хора. Вчера бехме в Стара Загора. Трагедия е с тия хора, но виждаме резултата от говете на комунизма. Сърдат се на сърдат, това е положението. На единия бащата е бил полковник, на другия бащата партиен функционер и е бил голем поклонник на Сталин. Имал голем портрет там на Сталин. И неговият единствен син е в окаяно състояние. Нали е обладане. Демония от петове. Молихме се, но майката отвори сърцето си, съгласи се, започнахме да вадиме там книги и да четеме. И имаше един такъв случай, да ви кажа. Те ме питат за Лев Толстой и казват, Лев Толстой, викаме, написал една книга, се казва Възкресение. Нали казвам, Война и мир, Ана Каренина и една специална книга, която се казва Възкресение. И Димчо важда една книга от библиотеката, вади книгата и чете. Лев Толстой, Възкресение, и ми я подава. Викам, това кой го прави? Възкресение. И Лев Толстой проповяда, че Възкресението е станало. И апостол Павел казва, как някои проповядат, че Възкресението е станало и събарат вярата на мнозина. Нема Възкресението не е станало, защото той нали учи, че ако се опомни човек, кой вече е възкреснал. Къде е възкреснал? Това е фалшиво учение. Ерес, направо е. Ерес е. И слава Богу, че да, майката с така даже имало е видение. Преди ние да отидем, се събрали там няколко сестри в техния дом, молили са се и един чувал с книги до вратата и немало кой да ги изнесе. И ние с Димчо ги изнесе. И те се радват. Какво беше ли? Три чувала. И някаква книга вътре в която направо по-мухолство. И това се би в
библиотеката на християнина. Огледайте си библиотеките. Това е много хитър номер на дело. И тогава срещу нас започнаха и при него, и при мене, нали, да се помолим за това нещо, защото ние тръгнахме сутринта в тъм. И излизаме от апартамента. Аз се върнах, Бог допусна да се върна. Дали съм изключил печката, дали съм угасил лампите. И вечерта, когато се връщам в 8 и колко се прибрахме, лампите в апартамента светят. Защо светят? И сега, не знам, може да е полтъргай, да не ми е светна лампите. Защото на сестра ми там имаше случай, телевизора ми се включва и изключва, и при мен имаш такъв случай. Включи се, изключи се. Но сега може... Да, моля. И при мен преди беше. А е възможно да си влизат някои приятели. Там иска да кажат, ей, виж какво става. Ние сме тук, и колкото сте тук. Вие сте тук и аз съм тук. Да се молим на такива, знам, че ще ми кажа, бе забравил се, но това души излизаме и аз се върнах, Бог нарочно ме върна, за да мога да погледна дали навсекъде угасено, дали даже печките издадих, изключих, защото имаш такива случаи, нали, забравил съм печката и тя гори 24 часа там и слава Богу, че не е станал никакъв пожар. Да. Да се молим, напоследък се свърта чрез интернет, чрез някои пощи, се развърта един рекет, много мръсен, така и подъл, да всичките документи, които ги има човека в компютъра си, да не може да ги отваря или да излизат някакви други символи, китайски и всякакви други. И съответно съобщение плаща. Ако плати, ще му се даде кода, за да си отвори документите. За вирусове? Да. За защита това? За това скоро последните месеци аз днес го научих и за това го казвам, че е някаква подлост огромна, защото хора, които това им е работата, нали, в един момент са блокирани. Особено път тия счетоводни фирми, които до края на март трябва да предадат резултатите и да отчитат годините на фирмите, с които работят от предишната година, от 15-та година, ето тия дни като се случват такива неща. И блокират. И ги рекетират с стотици долари, които искат за плащане. Да плащане. Значи, защита от зли, нечистили човеци, всякакъв вид и род. Да. Те човеците слуги на лукавия. Нали, аз така го формулирам, а всеки има да се формулира как ще иска. Добре, за една нощна моята съседка, не знам, помниш ли, бяхте с Димчо преди 2-3 години при нея. Под мен е съседката, спомниш ли си? Ами тя има демонично натоварване, обаче в последствие правеше порази, в момента е в психиатрия, но са я прелъгали и си е продала апартамента на безценица за 9000 лева. Вече е без жилище и ако може да се помолим, а Бог да промисли къде е отиден. Такова, че болно психично да го вземе жилище за бичне и също и на Павел. Сега не се знае кой ще се нанесе отдолу, на кой е продаден, обаче... Те са го препродали със сигурност. Някакъв адвокат е казал, че това е бездънна каса. Просто няма управя и с адвокати. Не, и препродават на втория, на третия. Да се загуби пътя. Не, и третия вече е добросъвестен купувач и край. Това не го проима, а по пътечката може да се разбере кой е първи. Исках да кажа, нали аз имам нападения такива срещу психиката от бесове от турмалина, откакто лягах и около име. И за нападенията срещу мене, след многото молитви нападенията отстъпват, но не изцяло. И аз намерих, имах една колекция, може да сте чували, смърфовете. Смърфовете. Рисуваните. Аз ги имах на пластмасови фигурки и почнах да чета в интернет. И се оказа, че те са такива олицетворения на магически същества от омагиозна двора. И онзи ден изхвърлих всичко в кофата и веднага отстъпи
това нападение. Да, но още да има такива наченки, ако може да се молим за това. Чуйте тия смъркови и гледайте дали ги имате дома. Дали ги имате. Господи, слава да бъде Римето Ти, благодарим Ти за тази вечер, благодарим Ти за днешния ден, благодарим Ти, че ни опази живи и здрави, прости ни, което съгрешихме с думи, мисли и дела. Амин. Господи, пази ни да не мине нито един от нас през вратата, на която пише вход забранен, нито пред вратата, на която пише отклонение. Но да минеме всички ние през тесната врата, която се казва Господ Иисус Христос. Амин. И да намериме паша, и да намериме благодат и сила, и те молиме сега да ни изпълни със силата си души святи. Амин. Идва тежки времена за цялата вселена, и ние те молиме да ни изпълва със сила. Сутрин, вечер, нощно време бъди с нас, изпълни със силата си. Молиме те сега за сестра Цветелина за съвършено освобождение, очистване на дома и както си и помогнали, ние вярваме, че това е действие на Святия Дух, тия смъркове да ги изпълни от дома си, ако има други подобни неща, за които дявола се държи също да бъдат очистени и свърлени от домовете. Молиме те, Господи, смили се за Валентини, развържи го, освободи го от бесовете и да настане мир в този дом. Смени се за майка му Таня. Милост Господи за Николай, ние се радваме и го помниме, че той беше много зле психически, беше се натоварил от тия партизански книги. Сега е много по-добре, но има още в това момче неща, които трябва да бъдат очистени и премахнати, и дай мир в душата на майка му, Господи, да бъде внимателна с този човек. Господи, помилувай я, сестра Донка, бъди с нея. Докарай, доведи до покаяние нейния съпруг, Господи. Ето ние виждаме трагедиите в тия домове на големи комунисти и моля те и Ваше да го освободиш, ако от баща му е дошло това поклонение на Сталин или на Ленин или някакъв друг човек. И всичко това са отклонения. И това са идоли, които се издигат и заместват поклонението на живия Бог. Да не бъде това в живота ни, Господи, помилуй. Молиме те за брат Антонио, за съвършено здраве и царение, Господи, на синозита, на очите, на ушите. Молиме те за сестра Елия, изцени я, нормализирай температурата, изгори грипните бактерии, вируси и тя да бъде съвършено здрава и Теодор да бъде здрав и силен. Господи, благослови ни, помилвай ни. Ето брат Христо предложи да се молиме за защита от всякакви видове грабители, мошеници, шарлатани. Господи, опази народа, слава да бъде ни методи. Молиме те, Господи, освещавай това място тук, в неделя се извършват богослужения. Ние те молиме, благослови свещениците, певци, служители, Господи, бъди с тях. Алилуя, слава да бъде ни Господи. Молиме те да се разрешат проблемите и на болена ливада с канализация и с други неща, където има да се вършат някои неща, Господи. Помилувай ни, благослови ни, пази ни, ние знаем, че няма никак и никога да ни оставиш. За Тебе се надяваме и Те моля, Господи, за нашите роднини по плът, които не са се обърнали. Говори на сърцата им, промени сърцата им, обърни и към себе си. Моля Те за моята братовчетка, Ана Захарева, Господи, цял живот е била дружина, ръководителка и сега не може да се опомни да повярва, а и закъсала, ние Те молиме, Боже, и си мощен и силен да й говориш на сън в нощно видение, откри се, Господи, да познае истина. Амин. Господи, помилвай я, слава за бъдене с Ти. Милост за бащата на Димчо, Господи, помилвай го, развържи го, освободи го, ето Ти му показа, той е черен, който нечестив, който е пътувал заедно с него в кабината и му показва, че
Има духовници ли да се обърне към тебе и да бъде внимателен на живота? Амин. Милото Твоя народ, Господи, опази страната ни, опази църквата си. От лъжи учители, от лъжи пророци, от фалшиви учители и проповедници на друго учение, на друго благовестие. Пази ни да не се отклоним нито на ляво, нито на дясно, да вървим по стъпките Ти. Колко и да ни бъде трудно, ние знаем, че Ти ще ни помогнеш в носенето на нашия кръст и ще стигнем на определеното място, ако на Тебе се надяваме. А ние сега на Тебе се надяваме, Господи. Помни, че понякога сме невнимателни, недостатъчно сериозни, понякога не сме будни, понякога забравяме да се молим, друг път забравяме да благословим храната. Господи, помогни ни да придобием тия християнски навици, сутрин, вечер, обед, винаги да сме с Теб. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, Господи. Уклон на святото Ти име, Свята Тройце. Молим Те за нашите близки родини. Привличай ги към себе си, прибавай ги. Молим Те, Господи, за Иво, сина на брат Василий, сестра Цецка, Господи, развържи го, освободи го и цери го от тия пороци, алкохол и цигари, да ги нахвърли, да се погноси от тях. Молим Те и за други, които са вързани от различни пороци, развържи ги, Господи, освободи ги, Господи. Молим Те и за зете на моята сестра Михаел. Господи, развържи го от алкохола и цигарите, развържи го, откри му се на сън в нощно видение, притисни го до стената. Господи, помилвай го. Също те молим за Роберт, изцери го и помилвай, ти го върна от мъртва живота и цери го от цироза. Сега го освободи отново, Господи, от пороците. Слава да благодарим Те. Благодарим Ти, славим Ти, Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Сега желаеме Отче Святи и правени да се помолим за молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, Твоето Си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът на нашата жизнь, дай нам от нас днес и прости ни дълготата на нашата, както и ни ущава на нашата косеци, и не ни отбъдем да изпрещаме, но и да бъде нам от кървани. Защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Светоидота, Творецът на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлината, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един свещен с Отца, чрез Господа всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата, и се съпротив от Святия и Дева Мария, и Тана Павлеша, и прекрасна за нас при Ботия Пилата, и страда, и прекорирана, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и деви от дясно Отца, и пак ще дойде със слава, да свети живи и мъртви, и царството му не ще има край. И до тук светия, Господа, живе ръчащия, който от Отца изхожда, и когото се кланяме,
и го славим наравно на рам за Иса. И Боже, говори, че се проноси пред нас свята сестра и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Боже, Господи, молим те за Надка от Ловеч. Ето тя изповяда, че това нечестив дух е отстъпил от нея, но това отново се е появил. Бронирай тази наша сестра, за която ти си умрял. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Сега те молиме, Господи, чрез огън на действието и силата на Святия Дух, този нечестив дух, който мъчи и нашата сестра. Свържи го, Господи, отстрани го от живота. Душе нечисти, дух на шизофрения и самовнушение, в името на Исус напусни тялото на страната и отивай там, където Бог ти е определил място и повече не се връщай, не увреждай друга душа. Замервайте с дух на сила и на себевладение. Слава да бъдем името. Амин. Така, ако има леко видение, да се... Борче с петолъчки. Ей, ти чакай да се помоли за братя. Господи, молиме те за братя Жан и Страбаска. Ето те са в голяма немощ, възрастни хора. И отгоре на това ги тероризират разни престъпници, ги заплашват. Господи, ние те молиме да ги защитиш, да пръснеш мошениците и шарлатаните. Господи, защити ги, спаси ги и цели ги. Укрепи здравето на братя Жан. Укрепи сините на Страбаска. Укрепи ги и помилвай ги. Молиме те, Господи, за всички наши брати и сестра. Молиме те сега за сестра Галя и нейните внучета. Помилвай ги, дъщерите и зетвайте благослови. За сестра Поли, целият дом и род и там имаше едно момченце. Помилвай го, благослови го. Укрепи сините му и роднините им и братовчедите им. Господи, благослови, молиме те и брат Жоро. И всички нас благослови и помилвани. Бъди с нас, ръководини, пази ни поклон на името си. Амин. Ако има нещо от Дено откровение, може да се не дойде. За тази от твоя сестра Надка ли? Надка, да. Един проблем е Бог, че баята каза Бог, колко е от Аванна. И на върху е Божа Дулъч. Не, да, това беше така, ами да, да, добре, ще и се обади, бе тя се обади, ако дали си пази партийния билет, нали? Сестра Ителина, има и такива възможности, както се пръща, тя малки, с... Е, така е с тези, ако се обади. Стълче, Ителина. Тя се прави такова бастунче от гледаш такъв клон, така и да го отрежеш и той да си естествено. Да, да, да. Така, не е бастун, дето е прави такъв. Не е за вид. Аз това виждам, това казвам, не знам. Моли се, Господи, кой е това? От тебе ли е, не е от тебе? Аз искам също да знам дали от Бога. Боб, пътешественика има един такъв куцук-куцук. Който куцук-куцук и върви напред. Въпреки, че е куцук-куцук, той целта му е да излезне и да стигне до коя страна беше там. Така че някой път се подпира с бастунчето, но тия бастуни, според мене, са чуждите опитности. Нали, на хората, които имат проблеми с гърката, взимат бастуни, взимат патерици и така нататък. И се казват помощни средства. Но е по-добре да си имат здрави гърка. Тоест, търси, спомни си, върни се назад и си спомни за какво Бог е творил на теб. Твоите собствени опитности. Спомни си. Аз вярвам, че ти си писала някои неща, прочети си ги назад, защото
припомни си, що е те вторили, ще видиш колко благ към теб е бил. Да. А не, не дей да се опираш на чужди опит. Те може да ни насърчат, ама те са чужди. Моите си трябва. Моите си опитно. И всеки християнин трябва да има собствени опит. Той от опит да е вкусил от силата на Божия дух. От опит да е вкусил. Сега не може всички да имат видения, всички да говорят езици, всички това да правят, всички това. Но нещо трябва да има, което от Святия Дух. Живота ми ние да си го спомним. Най-малкото няма човек, според мен, който да не е претърпял никакво превеждане. Живота му е бил в опасност и е станало нещо така, че от некъде дойде помощ и се измъкна. За това нещо трябва да помним и тия опитности ни държат близко до Бога, че Той ни учи, Той се гриви. А Той е същото, като идете си купете от продавачите на масло. Трябва да си имаме наше масло, да си пазиме нашето масло. А продавачите са чуждите опитности, нали? Моите, другите, еди, какви си. И не се опитвайте пак да искате Господа, искам същите опитности като на брат Петър, искам същите като на брат Панчо, искам видение. Не искайте видение, защото тогава дявола ще дойде и ще ви прати лъжливи видения. Да. Когато идва видението и откровение, то не идва по човешката воля. И тук много се греши по някои църкви, че те искат видение. И лукаве пристига. А там пише, че нито едно видение, нито едно пророчество не идва по човешка воля. А те своята воля искат да имат видение. Даже ми казаха, помня там, как се казваше, Буков ли беше това партия на Болинската църква. Едни сестри вика, се събира и вика, айде да се молим за видение. Моли се за видение, моли се и нямат видение. И почнали да си натискат очите и вика така, да им да превеждат очите да имат видение. И той ги подиграва. Но един лиса във Враца моли се, нали, той ни разказва, че там във Бекме в Черепиш. Иска видение. Иска да ми седи Света Богородица. Чакай бе, кой ще да се седи Света Богородица. Искам. И вика, както съм в храма и се моля, отваря се, врата, това, нали, полтара и оттам излиза, вика, Света Богородица. И аз съм. Тичам, падам на колене, Света Богородица, благодаря ти, че ми се. Но като подигна главата нагоре в ръката и виждам цигара. Викам, дявола не съм те викал тебе. И той ми пита, защо така? Ами защото, викам, не може да иска от себе бе човек. Господи, яви ми се, кой си ти бе? Яви ми се, Света Богородица, защо ти се вярвам да ти изпълни на тебе, нали, каприз? Нема да стане, веднага идва дявола и взима образ на който иска светия. Кажи, брат. Скоро това четел там вона, Първи Коринтияни 12 глава, копнете за духовните дарби. Ама копнете за духовните дарби, ама това не значи дай ми видение. Ела, Света Богородица. Господи, Душе Святи, ела, изпълни ме със силата на Святия Дух и каквато ти, на тебе каква е угодна дарба, ме употреби. Амин. А това е да е ударък. Може да ми се съби сега, по-добре, че аз имах сън. На времето, преди години, иди в 50-та за църква, каже Димитър и кажи, години наред вие се молите да дам изцелителна дарба на вашия пастир Тодор Енчев. Такава дарба няма да бъде. Ако вие искате да оздравеете, изповядвайте греховете си един на друг и ще ви изцелявам. И аз отивам и го казвам, обаче той казва, брат Петре, това, че църквата се моли и пости, това не е грех. Но то не е грех, ама няма да стане. Ама за какво? Ама тогава минаха 30 години. Еми няма да бъде Бог дар, Борисе.
Защото той е казал, че те трябва да изпълнят този стих от писанието, да изповядат. И той знаете какво ме казва? Ами те православните си изповядат грехове. Ма ние вика на смех, ние на Бога си ги изповядаме. И да, ама тогава пишете един на друг. Изпълнете го и Бог ще ви цари. И това е положението. И църквата се моли, и пости, и гладове вика. Моля те го, на брата да дай среда, дай среда. А какво пише там? Духа, Божия дух, разпределя дарбите, както на духа е угодно, а не както угодно на тази луна църква. Ама ние искаме, ама не искате, ама не може. Не става. Ето сестра Дворка на времето имаше такава дарба, тя се молеше и хората оздравяха. Обаче Господ ни каза, ето ти, Самоковско село беше там, почти да се моли за болни, аз ще се радвам болни. А тя нищо не разбира и казва, а как, Господи, аз съм неука, не съм завършила медицина, не съм и медицинска сестра, какви болни, какви, какво ми говориш? Отивам вика в една църква, влизам вътре и става някакъв човек там, нали, Святия Дух го изпълва и казва, жената, която влиза в момента в църквата Бог, иска да го потървава си целителни дари. И това се потвърждава и се потвърждава и трети. А тя е дъщеря на едната. Дъщеря беше в Централния комитет на партията, а зети беше полковник от армията. Антихристи, когато сестра Зорка почина, обадили се на дъщеря и тя казала, абе, кремирайте я там, не ме интересува. Разбирате ли? Тая майчица как я е боляла, че нейната дъщеря не иска да повярва. Но тя ми казвала, дойде зети да ме види и ми взема вика тук това кълъпката вика на очилата и само ги штрака така, нерва. А вика, остави ми, вика, тя му вика, остави ми, вика кълъпката, ще ми чупиш кълъпката. Абе, излагаш ли бе? Абе, излагаш мен, излагаш жената бе, ние сме, тя е централен комитет на партия, какво се занимаваш с тези церени? Не мога, синко. Аз ти слушам живия Бог. И аз вярвам, че тази женица е небето при Бога. Там е. Ето преди началото заговорих. И сестрата Дорка. Синко, много те обича. Който обича деци повече от Бога, не е достоен на Бога. И сестра Зорка, който обича дъщеря си повече от Бога, не е достоен на Бога. Брат Петре, този ред на мисли, а как се вписа словото от Деяния апостол, казва там, повярвай ти, ще се спасиш ти и дома ти. Повярвай Господа Исуса Христа, ще спасиш ти и дома ти. Защото ти си говорил за един свещеник от Тома Камарца, дето честнато починат близките, децата се обръщат. В случай за сестра Зорка, имаш ли информация? Нямам никаква информация. Нямам никаква. Сега това е Слово Божие. Що ме е казал това нещо, докато е била живота? Трябва да го разберете, брате. Братът Христос, той показа това на тъмничния затворник. Да. Аз съм за него. Когато и ти, спасиш ти и дом. Той е като глава на семейство. Да, като глава на семейство. Още нещо. Захей е глава на семейство. Той е свещеник в дом. Захей. Повярвайки за половината от имота давам на сиромасите, който съм вземал 4 кратно ще върна. Това е по закона, по това грабят. Исус каза, днес стана спасението на твоя дом. Дом, всички. Ама всички, защото мъжа е свещеник и той, когато тайства пред Бога, той се покаява и всичко се покаява. И аз имах едно видение, аз ви го казах. 5-6 мъже наредени, строени. Чувам глас от небе. Тия мъже от сърце приеха мирния договор. От сърце неформално приеха мирния договор. Те и домовете им ще бъдат и цари. Мъже, не ги познам. Наредени 5-6. Защо мъже? Не знам, защото мъже е глава на семейството, той е свещеник. Той е свещеник. А не може да приемем това учение там на тия, на кой беше, на Калвин или на Цвинк, или че
щом един човек от семейството проверва, всички са спасени и че по наследство внуците и тия, както на Авраам, ще бъдат спасени. Ако обичат Господ. И в закона е писан. Ония, които обичат Господ, прокирането. Ония, които го мразят, не може. Не може, защото има пример. Или обича Бога служител. Синовете му не честиви. И какво каза Господ сега нататък до средна възраст? Бех ми обещал, дълбока старост. Но от сега нататък, защото синовете ти не честив си, а ти не ги възпираш. А ти им казваш, синове мои, не ме излагай. Колко такива родители казват, синове мои, що ми излагат? Тъжте, защо ми излагат? И такива, нали, казвам ви един пример за една моя колежка. Отивам на работа, тя плаче там. Какво бе, кой е станало, че съм убия? Защо бе? Еми, мъжът ми упада с друг мъж. И какво? Еми, отидах при баща ми и му казвам, разкарам изцелението и той казва, аз нямам такава дъщеря. Бам, ръката пред мен и аз съм спала на улица. И реших да отида се пърла под влак. И какво стане, като се върш под влак? Имам дете на 5 години. Какво да правя? Прибираш се, викам, смиряваш се до земята. Ама той ме би, с едно дърво ме би. Еми, бил те, защото добрите хора не ги бият. Не знам защо те, ако си толкова добра, не ме ще те би. Прибираш се, готвиш му, правиш се, нищо, нема да се обаждаш, докато мине гнева му. Добре, ще те послушам. Ма вика, цялата съм синя. Ми синя ще бъде. И минаха години, нали, аз напуснах там предприятието. И я гледам там на пазара. Викам, какво стана, бе? Разведох ли си? Не, викам. Аз родих още едно дете, покаях се, изповядах се, молих мъжа ми да ми прости. Той ми прости и сега си живеем. И сега ще живеем добре. Ще се убият. Защо? Защото бащата е постъпил така, както трябва. Ако бащата... Яна тук, я го заради това нечестивец. Е, мъже, колко искаш? Нали, аз пак за съжаление ми казвам една сестра, беше казана дъщеря. А, в София има 500 000 мъже, я не мога въобще внимание. Така ли те, тъй, коя е? Сега, он не може да не е вярваш, ама е постъпил както трябва. А тая всеки ден на църква и в София има 500 000 мъже. И затова бащата трябва да държи здраво и майката, и родителите, ако искат децата им да бъдат опазени и защитени. Добре, има ли... А какво означава, брат Пешо, вчера си говорихме с Виолета? Кое? Говорихме си вчера на църквата, да питам тя и какви действа. Какво означава, как да разбираме, че сме оставили децата, мъжете си, нали, в Божите ръце? По какво да спираме, че сте ги оставили? Децата. Как да ги оставим? Децата, мъжете ги оставим? Молим ли се за тях, но как да ги оставим? Какво означава? Ама и да имат доверие на Бога, че той ще промени неща. Обаче, детето иска автомобилче и му си купува автомобилче. Детето иска самолетче и му си купува. Детето иска паста и му се купува така. Каквото детето иска, всичко му се дава и го даваш в ръцете на Бога. Обаче в ръцете на Бога пише така. Който изпълнява капризите на сина си, отпосле ще му превързва раните. Това слово ще дойде върху такова дете. Да. Ти го даваш в ръцете на Бога. Ти не го възпитаваш и го даваш в ръцете на Бога. И почва Бог да го шамаросва си. Ама чакай, Господи, нали ти го дам в твоите ръце, нали? Иска да го възпитам, ето, възпитавам. Предача, кой той ще стане човек. А не го гледи. Защото много хора, майките особи, предавам ги Божите ръце да едат и да пият, да правят, какво си искат, Бог ще ги спаси. Няма да стане. Като ги предавам Божите ръце, Бог действа. Има един случай от Блажения Августин, нали? Майка му е казала, до сега се молих, постих, оставам те в ръцете на Бога,
каквото и да стане, и във Ада да отидеш, в ръцете на Бога те дава. И кой отива? Кой се занимава дори с магиосничество, блажение обисти. Некоя книга му е попаднала, затова казваме, не бъдите книгите и горете магиосничество. В някаква река и още не се е била разложила така и той почва да прави магии, те почват да работят и той почва да прави магии за любов и около него първо са жени. И отива на танцова забава и кани там една жена известна с такова поведение, леко поведение и там му казала, махай до тук, бездвожник. Виждате ли, Бог употребява една нечетирача. И той си пише за себе си и тая дума, като ме подгони, бездвожник, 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 бездвожник. И немам мир. Легам да спа, бездвожник. Отивам на работа, безбожни, пътувам, безбожни. Имаше, аз пътувах във влака и брат Тодор е Божи, ми знаеш, имаше един свещеник в Свети Кирил и Методий на пазара. Той почина, жена му, как се казваше, не беше много. Така, известен, уважаван, известен беше, уважаван преподавател в Духовна академия. Очина жена му пътува във влак. Но по едно време бех издигнал окралица, нали, във влак, по влаковете имаше в тия, които са с картини, с огледала. Това всичко беше избито от едното купе се чува, какво става в друго. И тя говори с някакви мъже и те нападат там, няма Бог какви поповете, такива инакви. И тя мълца, мълца и по едно време вика, ей, безбожници, ще горите във ада. И те като се ядосали, какво, ние не сме безбожници, а какви сте? И си мислех, аз се слушам другото купе. Господи, вземи думите на вдовицата и ги подгони тия. Безбожници, безбожници, докато се покаят. Така ги остава. Господ ще ги подгоните, ще ги води към покаяне. Нали, ето ти имаш. А в същото време моли се, в същото време не мога изпълнявай каприз. Не моли се, аз ви казвам сега, не, че той ми е приятел. Нали, Панталей му казвам, а не мога изпълнявайте капризите, че му превръзвате раните. И той отиде в училището и с тая ръка. Бам, едно стъкло си срежи и рано. Оперираха го. Ама знаеш ли, че това стана? Ами изпълнява се слово. Кое слово? Ами изпълнявате каприз. Ти сега ще му превръзвате рани. Сега му превръзвате рани. Е, вие като сте по-големи изпълняваха ли ви? Тате, купи ми автомобил. Чекай ви, види ми велосипед. Купи ви. Да, Димчо ще ми кажа, защото ходи на плодовете за такива деца. Глезе деца. Ако това е неговата стая, детската стая, до половината е пълна с играчки, мечки, не знам какво, такива вампири, таласъми, ама пълно вътре. И той детето вика не мога да спи. И той ги гледа тия боклуци и как да спи, той е на 5-6 години. Една била друга сестра в Слатина, като отидах с три дечица, вика, мога ли да видя детската стая? Влизам аз, тя натъпкана, натъпкана, викам, бе, сестро, ма ти си виновен, ама защо? Е, ама аз не съм и купували, ние път да им купуваме. Ама купувате им, ама защо работите като роби, да изкарате пари за прехраната и да ги глезите тия, да ги глезите. Защото е приятно. Е, приятно, приятно е. Не може. Така че бъдете строги и за това е писано. Лошите родители възпитават добри деца. Добрите родители възпитават лоши деца. Лоши, добрите родители. Маминото, татеното, родене. И тия деца стават лоши. Тия деца стават лоши. Не може, аз ви казвам, баща ми не ви изпълнява никакъв каприз. Нали, знаете, имаше ученически такива, да отидеме на морето,
Той ми казал, абе, татко, бе, моля ти се, бе, пусни ме да отида на един лагер ученически, там хората на морето си изпит, че става здрави сам. Слушай ме внимателно, дядо ти не знаеше къде е морето, но живя 104 години. Тия нема да ще ги надживееш. И верно, те почти всички измръха, аз ги надживех. Не отидах на тия лагер, не ме е пускал на никъде. Какво ще правиш на тия? Да се лигавите там. И да се научите да правите глупости. Нали? Това ще правите по тия лагер. Не може. Дига се знамето, червеното знаме си дига и се казва... Да, и Хайл Хитлер или слава на ВКП. Това е на тия лагер. Да живее партията. И по-късно, като станах вече там 10-11 клас, като отвързвам, къде има състезание и тя ме пита тая по физкултура. Кой от вас може да кара ски? Аз, никога не съм карал ски. Да караха ни един месец на Витоша да тренираме ски на състезание. Кой от вас може да играе гимнастика? Аз! Айде там на един лагер по гимнастика. И така, като казаха, нека вече някакъв такъв за по една седмица лагер, отивам. Играя, скачам, но там беше друго вече. И там е една хитрост с тия спортове. Ема хитрост, гаделичка, славата на човека и родителите. Моя син е първенец, моя син на второ место, моя... Ей, кой на това второ место, какво е това? А по това време, когато ние бехме деца, така ни учиха в комсомолата. Винаги, навсякъде трябва да бъдеш пръв. Имаш такъв повод. Е, може ли да бъдеш пръв? Еми партията иска винаги да командва. Винаги навсякъде трябва да бъдеш пръв. Как ще бъдеш пръв навсякъде? Не може да бъдеш пръв. Не може да бъдеш, защото е ние, защото имаше нали, равенство. Какво равенство? Може ли слона да е равен с мравка? Не може, тя е мравка, а това е слон. И такива има мъже, които са по 150 кг, хващат и дигат 200 кг. Сега оня, който е 50 кг, 200 кг ще го смърши. Не може. И за това според силите действа. Ако трябва да изчистим домовете си, ако трябва да изчистим домовете си, това ме притеснява, защото знам състоянието в моя дом, нали са? Ами, твой дом, викайте за Иво, ето това прави, че го предлага в църквата, уповай на Бога. Аз му оставам в моя дом да прави каквото си иска в лицата на Бога. Нема да го оставаш, но ти го оставаш пак в лицата на Бога. Ама ви сега какво става с... Здравка тя почина, тая дето Бога и цари там от един комбол. Ние се молиме за Здравка, тя не знае, но е болна от рак на белия дроб, а на нея казват бойна бронха премоли. И отиваме с сестра ми в Пирогов. И сестра ми пита лекуващата лекар, да й донеса ли чехли, защото те нали, я приехат. Да й донеса ли чехли, тя казва. О, какви чехли тя умира, тя не ме казва. Какви чехли ще и тя не ме да стане. Вече не можеше да говори. Така ще ти. И седнахме до нея, очакваме да си говорим така. И само седим и си говорим. 5-10 минути, 1 час. И по едно време Здравка почава. А, но аз вече мога да говоря. А, нема да умра. Нема да умра и дума да не става. Нема да умра. И като казвам нема да умра, дойде вяра в нея и си поставила едно условие. Господи, ако на бъдни вечер, ако аз ще бъда жив и ти ще ми изсиш, искам на бъдни вечер да си бъда дома. Идва лекуващия лекар и казва. Абе, виж какво? Искаш и на бъдни вечер да бъдеш в семейството и след два дена там на Рождество и да дойдеш.
Господи, искам слава да бъдам. Синовете и знаят, че тя е била болна от рак на белия дроб. Тя не знаеше. Тя имаше епилептични припадъци, изчезнаха епилептични. Тя имаше пердета на очите и отиде на един лекар, след това на втори лекар, той потвърди диагноза. След това отиде на някакъв роднина, очен лекар, и той каза, за съжаление, това е положение. И ние се молиме за здравка и те й дават някакви капки, за да може да озрят пердета. Обаче по едно време се възпалява в очите и тя отива при това лекар, който ще я оперира, първия, нали, най-добрия. И казваме, доктор, да не си ми дал това, да си ми някакви капки, да ми повредиш очите, бе, нещо много ме сърби, нещо. Чувствам болки, сърбежи. Я сядай тук, да видим, гледа той. А какви пердета, бе, ти нямаш пердета. Защо ги слагаш тия капки, бе? Ма защо ги слагам, нали ти ми каза пердета, ти ми изписа ти. Ма нема, бе, нещо грешка е станало. И още болести има, които синовете поглиждаха всичко това и не искаха да вярват. Не иска да вярват. И тя се тормозеше много. Абе, моли се, не бой се, бе. Моли се, бе. А автор, единия син е автор на Последен вълз. Ти може да знае за Марк. Последен вълз. И тоя Последен вълз го пееха по площадите тук. Ама той е автора на текста, а брат му е музикант. Единия пише поезия, той е на песни, той е на... Клади Тотев. А? Клади Тотев. Клади Тотев. И какво става? Малко преди се минал този свят и двамата братя погледа. Славно. Ето и как се изпълни слово? Изпълни се. Оставам ги в ръцете на Бога, но винаги се обадам. Брат Петър, молитва за синовете, много са добри, обаче не вярвам. Стига се ми занимава с това Бог, стига! Обаче повярвам. Защо? Защото Бог е дал обещание. Ако обичаш Бог, дофида до покорение. Ако обичаш Бог. И той, двамата с вас, ако обичате Бога, ако стоите както трябва, той ще ги приведе. Ама също трябва да се моли, не може. Ето ние, за сестра ми нейния сват. Не вярва, кой с мен се разпраша, кара си ти нямаш представа, това е лъжа за Исус Христос, за Дея Мария. Глупости, как без мъж се роди, е такива глупости. И аз не исках изобщо да говоря с ми. Сестра ми вика, не искам да влизам в този дом и почвам да се карам. Обаче един ден той излиза да отиде до туалетната и некои седи там на потел. Кой те познава такъв? Търчи, взима бастуна. Кой те познава? Отида да види вратата, вратата заключена. Там ключовете на вратата. Замахнула върху това да го удари, обаче той ще... На другата нощ става да отиде до туалетната. Двама седа. И той се разтрепера, обади се на сестра ми, вики брат ти да дойде тук. Вика го да идва тук. Ми Данчо, тия са дошли да те взимат. Ти цял живот Господ е бил до тебе. Твоята снахичка Румяна е вярваща, твоята сватя е християнка вярваща, аз съм вярващ, ние сме около тебе. И ти ще се разминеш с Исус Христос, ще се събудиш в пада. Тия двамата са викам дяволи, който Сатана ги е пратил и викат, давай го това тук да го пържиме в пада. Какво да направя? Покай се. Какво да се покая? Е, какво се покая? Ето ти един мирен дом, тук чети и се виж какви работи си ги правили и се дробил. Отивай на църква, покай се, сестра му уреди там, техната църква на живееш там в Лозене, изповяда се, пречисти се, нали, везна болницата и си прелива. Накрая, Бог, това милост ли е с тия черни? Ми милост е, Бог показва къде замираш. Опомни се, така и Господ, ще предупреди сина.
Той ще му каже, ще му покаже, Иво, виж къде пътуваш. Но за съжаление сега, горко им на тия нечестивци и тия магиосници, горко им, ще гора, ето на Димче, тук ще ми каже, отиваме на село. Гледам на леглото панелата, викам, кой ми е първил панелата на леглото? И му викам, дай ми панелата, ако вича Димче. Той е дига, оп, едно яйце пада. Пада едно яйце. Отивам на портата, е така, както е портата, нали, една, е такова дърво има тук, нали така, картито, да? Е тук е едно яйце. Сестра ми, еми некое животно тук си го е скинал. Бе, както ли си го е скинал? Стигам такива копички, да си слагам там, да си плава, права раса домати. Дигам копите, вътре и се викам, е, сето, тая кокошка е към много гита. Дала го е тук, отгоре го е налепил отгоре. Брат Антони дойде да ми помогне и копна там с бела под кушата и вика, бе, брат Петър, шо не си си обрал картофите, бе, пролета. Викам, какви картофи, бе? Отивам да видя, помниш ли го? И яйце. Ама цялата такова къща с яйца и с такова, викаме, чакаме, откъде тук трябва да има скупо кошки. Нема да стане, взимам и от товара, правя там. Дяло е магиоснически, там да спиш и да паиш яйцето. Надяваш се и накрая Господ ми даде едно видение, един сън. Сега, може да не го вярвам просто, но аз ви казвам това, което съм сънал. Иди в православната църква и постави по една голяма свещ на всички свещници. По една, в центъра. И запали по една свещ. Не знам защо ги пала. Господ, ти знаеш защо ме прати тук да палят тия свещи. Нали хората? Абе свещи, то гори, то е било за осветление. Да. И мина известно време. Нали? И аз самом съм от тая църква. И от тия свещи, които горят, излезна огън, мина там и отиде в селото, в една къща. Бам! В тая къща и нали в сърна ми се казва, ето ги магиосниците. Пана огъна там в техната къща и той е дал всички до един избран. Аз когато идвах на вас отдавна беше... Нали, не съм ги клял, не съм клял да избрате ли нещо такова. Не. Иди запали по една свещ и ги сложи в център. Това стана. От тех излезна огън, отиде през това и отиде в селото и удари там една къща и ги стари. Като ангела на пещера. На? На пещера на поведение си. На пещера ангела, да. И там си ги стремите, магиоси. Те се занимават и хвърлят там и... Намират, ето тия са намерили в двора разни мръсоти и там, и банат тия дете ходих му те. И двете момичета болни. И тя сега, тя ми се сърди, брат Петре, защо каза там на болни на ливада, че сме болни от чизофрения. Ама аз не извикахте, защото майката ни вика, че двете дъщери са болни от чизофрения. И отиваме ние с Димчо и седиме там от 12 до 8 вечерта. Им говоря. И те слушат. А тая болната я няма. По едно време дойде. Седна обаче мрак. В очите и мрак. И ме засича, само аз като говоря. А и ти вярваш ли си това, дето го говоря? Ама ти вицове ли разказвам? Аз си продам не го връща внимание. И лека по лека, без да сме се молили, тия момичета се провериха, лицата им се провериха, почнаха да слушат, почнаха да питат, станаха други, станаха други. Верно, аз се говорих за по-малката и само че тя поиска другите да излезат навънка. Останахме двамата и аз като я докоснах от тя и тя падна от това. И с хърка там и пана от пола, магиоснически дух, марш в името на Исус. Дух на шизофрения напусти сестра и поправи се сестра и двете са студентки. Сега завършва журналистика едната, другата е в художествена академия, обаче Господ каза, че ние мястото в художествена, обаче трябва упорита, пак там. И сега пак има проблем.
Значи аз се молих така, моя мъж се вика, ти си въобразяваш. Все едно гледа бялото и вика черно. И аз викам, какво му става? Вчера видехме едно момче. Как се моли? Аз съм видел това в Костенец. На една жена, е тук, ми показват, излизат едни жили на това и от цялата ръка и длан тук излиза и се стяга като... като... Гришка. Гривна. Вързана с нещо. Абе, вързана като тия... закована като с прани. Брезници. И тук вече няма оросяване и ръката съхне. Нека голем професор София и прави тук операция. Маха тия жили, тук ги маха. Изчезват. На другата ръка, пак операция. Операция тук, пак през две години, през една година, там се моли църквата. Бог го допусна това, защото пастира това на 50-та църква и говорил нещо против мен. Абе, това за къв се вися, Петър. Обаче, те са се молили, помазвали, моли се, не, няма ли беше воен. И аз се питам, а бе нещо тук не сте ли намирали нещо, някакви бутлуци, нещо, яйца, тук ва? О, намирали сме яйца и бутлуци тук на вратата, вика умрели котки, не знам какви други бутлуци на входа. И ти с тия ръце ли ги махаш? И вика аз какво, е спи ръце, нали с тия ръце ги пащам, извинявам, ги пърлям. И ги пърлям. Молихме се за тази жена. Нали, Петър Николов от Елин Перин, той ме заведе, те са родини там с пастира. Магиоснически духове в името на Исус ви заповядам да напуснете тоя дом и тая жена. Вън от тоя дом, от името, където Бог ми определил място. Обаче направихме отричане с мъжа и военен, не военен и той мой да верва, не верва, ама по мирния дом. Съгласни ли сте? Съгласни, от сърце ли го правите? От сърце го правим. И тия неща изчезват. И пастира се надигнал пак да говори против мен в Костене там и Петър Николов каза. Брат ми, ти колко пъти се моли за една жена на офицера жена? Еми молих се. Поздравяли. Еми не. А сега ние като отидоме с Петър Велев, какво станам? Ето да не я изцелил Петър Велев. И той Божия дух я изцелил. Е, добре, ти нали се молиш, о Божия дух не я изцелил. Е, кой искаш да кажа? А ви искам да кажа да млъкнеш, да не говориш против него. Това е, той е моя роднина. Ама защо аз не имам никаква работа с него? Защо говори той против мен? Не знам. Нито съм имал взимане, даване с него и с жена му и с... Защо? Ма ще ви кажа защо. Нали не записваш? Защо? Дядо беше пастир агент на държавна сигурност. И аз му казах, ей, ти си агент на държавна сигурност, ще умреш, ако не се покаеш. Той ми... Трима души ми се каза, той е държавна сигурност, Ангелков е държавна сигурност, Димов е в доброволния отряд, Петко е в партията. И тримата пишат долу си против тебе, ние сте други. Байор Николов казва, тук ми избедел тия предатели. Пишат против тебе, един пише едно, друго, друго, аз само се разправям. Измислях си тази. Иди им кажи, че ще измръкна. Отивам по един и им казвам. Първи казвам, не е така, брат Пеш. Той ми казва, ти ли ще ми кажа, бе, ти си ходил при баптист. А другия е комуниста. Комуниста, казвам, вярно е. Аз станах член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Да се сближа с тебе, да хода по градинките, защото тогава аз ходих по градинките, след църква там, не се прибирах дома. Отиваме при някоя градинка, почваме да пееме тия християнски песни, идват младежи, идват хора, почват да говорят, питат за Бога, за вярата и така някои хора повярват. И какво става? Вярно е, Петко Бачваров. Другите казаха, не е вярно и умрех. Защо? Защото Святия Дух казва, не го казва Петър Велев. Мога ли да говоря фантастични работи? А те са знаели, кому служат.
И дойде на Болина Ривада Петко Бачваров и казва: брат Петре, това дето си го писал в книгата, за мене ли се отнася? Викам, за тебе, Петко, ама ти си жив, а у нея ги нема. За тебе, ти комуниста каза, че е вярно. Поставлен си партийно поручение. Но той повярва, че Бог го е казал. А те са го подмамили. Петко беше някакъв редактор на някакъв вестник. Кремиков си издаваше някаква такава тиражка или това, и той беше редактор, поет. Пише стихове, възхваляваше партията и са му казали: одиш на църква, прави се на християнин и по Петър Велев. Но слава на Бога, че ето такива хора, между другото трябва да ви кажа, този свещеник, който е в Чикаго. Нали, той изпълнява. Брат Димитър. Брат Димитър. Да. Димитър беше завършил ВИП, спортна гимнастика. Обаче се разболя, психически съм. И той, аз го взимах на село. Целият трапере, като го нападне този демон и вика: моля ти се, заливаме судена вода. И аз взимам маркуча от чишмата и с маркуча. Целият във вода. И той се успокои. Почваме да се молим за него тук, там, сам, натам. Той се възстанови и каза: благодаря на Бога, аз ще уча духовна краденища на свещеница. И ми каза: Петре, аз ходех по теб, имах поръчение. Аз съм извел с теб по градинки, да те слушам и да те предавам. Но като ходех и те слушах, и се събирахте там, и аз слушах, повярвах. Повярвах. И затова му казах, защото той ме покани от тех на гости, като в Перми. Е, така, на половин стена, другара Ленин, така казал, и сега... Забравя. Сега каза забравя, а после си спомни. Но после пред тебе казал, че си спомни. Забравял, ама, нали, аз му, понеже, болен съм, какво да направя? Картината на другара Ленин да изчезне от къщата. Той бе, няма такова нещо. Обаче, после ми се обади по телефона и ми: абе, аз съм забрал, верно бе, бек да рисува Ленин там на стената. Сега е свещеник. Рисува Ленин, обаче сега е свещеник човекът там. Но, за съжаление, нали, не че искам да го удумвам, той свещеник, но той се лекува с урина. Сега, не може свещеник влиза с алтара да пиеш на кравата урината и да я вариш там. И тия сега йогите, знаете ли йогите какво правят? В Индия. Събират урината от кравите и варят и пият. Това е свещено живот. Даже някои... Защото тя е свещена кравата. Това се оскърнява. Господи. Но тя не кувала. И си имат теории. Ами ти ми как като дете не си ли го правят? Се порежеш. И малко урина на това, верно е, но той е киселина, нали, то убива микробите, да не стане му. А къде ще пиеш ти да готаш урина, бе, човек? Аз съм се разправил с него. Абе, не дей, бе, ти си свещеник, бе, ти се оскърняваш, бе, човек, ще береш ядо, бе. Ще се разболееш, ще видиш. Ето, това е йоги. Ма не, бе, това е йогите, това е източни религии, поне той пък гимнастик, на него молесно, че тия упражнения, а той е физкултура, вика, нищо не е. А, той оправдава йогите ли? Ама той ги оправдаваше, сега не знам. Той беше гимнастик, добър гимнастик. Земна гимнастика. И така увлекохме се, но така беше едно време да ви кажа, в Първа евангелска, в 2 часа се събирахме и в един през нощта се отивахме. Говорихме си, айде, ставайте сега да се молим. Айде пак се молим. Айде пак. И като говореше за ти момичета, когато се им говорил от 12 до 8 часа, да. Дойде ми този стих: благия език е дърво на живот. Благия език е дърво. Ама те слушаха миличките. Обаче за Ивана се даде видение. Моли се Господ да влезна в художествената академия.
И аз се виждам облечена в една синя рокля и една ръка в една рокля тихна. Скъса рокля. Викам, ще ти скъса. Няма да влезеш. Бог не благоволи там в тия. В художественото училище, в класа на Жельо Желев на дъщеря му, се самоубиха, мисля, че повече от пет души. Вие разбирате ли какво става там? Тия хора са окултисти. Вие са окултисти там. Не имаш работа там, момиче. И има, с масонски организации са свързани много. Свързани с масоните. Да. Те са свързани с Жельо Желев, каза, това е убийство. Убиха дъщеря му. И аз вярвам, че са я убили, са я зомбирали и са накарали деца. И там работеше на едно момиче, там завърши Цола, сте чували сигурно за Цола от Русе. Да. Тя е нещо са роднини на Цола Драгойчева и Цола Драгойчева е кръстница. И са роднини с Чардар Драгойчев, там е заведен при Чардар Драгойчев. И тя ми каза, няколко мои съученици и състуденти са убиха, един след друг. Едно момче, най-добърният художник, които са убиха. И мен ме е страх. И тя, като дойде дома да се молим за мен, и аз е така, сложих ръката си и тя така, през стола назад, бам, бум, главата в паркета, да викам, гледа, какво стана с тази жена. Не съм я ботнал, ама така нагоре с ръката се върна и паната. Какво става? Ходила си по чужди религии. Къде ходиш на църква? Ами хода на Бачо Киров. Не само на Бачо Киров. Еми да, хода и на друго место. Къде ходиш на друго место на църква? Хода при мормоните. А защо ходиш при мормоните? Ами защото след всяка служба има вечера. Има вечера за авант. Нема да ходиш повече там. Тя завърши. Обаче беше влюбена в един художник, който си е... има семейство, има дете. И той е влюбен и оди, тя ходи по него. Викаме, махи се от там, бе. И жена му на оне се обади полицията, арестуват я, вкарат я полицията, пуснат я. И така беше страхотна война. Бе. Ма не може да обичаш чуждия мъж, бе. Ема аз го обичам, нали Бог ми е дал любов към него. Ма как Бог ще ти даде, бе, дявола ти е дал тази любов? Ма как ще обичаш чуждия мъж, бе? Ама ти не разбираш, ти не знаеш. Е, не знам. Не знам. Откъде е тази любов? От дявола да разбие едно семейство. И така, за нея се молих ми, милата, какво става с Цола, не знам. Майка ми се обаждаше, имаха проблеми и такива нещата, които се с байти Радой Ралин. Къде ходи той в един часа, а ние пеша, защото няма превоз на времето, един часа никакъв превоз. И тръгваме от Орлов мост и бай Радой там, бай Радой там. Два часа. А? Два часа се ходи. Да, нагоре, да, той никъде към близко живееш. Абе, бай Радой, абе, повярвай бе, има вечен живот. Абе, вика Петре, хапни, пини и някоя болка и това е живота. Викам, че видиш болката, като затвориш очи. То си има статуя там. На Туска има статуя, бе, за една болка. Темата, брате. Моля? За статуята поговори сега. Темата е друга, той за статуята тръгнал. Каква статуя? На Радой Раз, да. Да, ама ето не иска да повярва. Дай Боже, преди да умре да е повярва и скоро почина. Тормози ме, добре вика, молите за мене, моята снаха ме тормози, иска да ме умори да ми вземе апартамента. Ама викам, твоята снаха няма ли апартамента? Ама има, ама иска да вземе и моя, вика. Снахата. Викам, ще се молим за тебе, ама ти трябва да повярваш. Моля, дали ми говори, вика, за вярвам. Не, не. Това е капка стояна. Ама това е, ето така Исус ще му каже следния ден. От Орлов мост до Плиска аз бех Радой с тебе.
Когато Петър Лев си говорите и те чакаш да кажеш, Господи помилуй ме, и се разминахте, и сега какво да те правя? И така ще стане с много хора. Нали, когато вие им говорите, Исус е там. Когато вие говорите на един ваш родина или близък, или пътувате и му говорите, Исус е там, където двама са ме, Той е там. И в съдния ден, Той на когото сте говорили и не е повярвал, Бог ще им каже, аз бех в купето, за Той, който ви казвам, пътуваме за Люти Брод. И аз знам, че Святия Дух беше, защото стоил до ден и каза, Пръв Петре, сънувах сън. Отиди при Петър Велък, зимните влака и отидете да проповядате в Люти Брод. И беше зимата, преди Великден малко. Викам, качваме се на влака и заминаваме. Ама как ще вървим този студ, бе? Отиваме, Бог е казал, не бой се, айде, му виках, Томо, айде, тръгвай. Качихме се на влака, по пътя говориме за кражбите, за тия, както и сега, нали? И разказах това пример там на един млад човек, казва, о, падна ли влача и не прощава. Викам, виж какво, направи ли голема къща? На три етажа. Викам, ще дойде време и ще застане пред един голям бял престол. И Господ ще каже, човече, ти откъде взема материалите и средствата за тая къща? И той вика, о, ще му кажа, Господи, една сутрин се събудих и вгоре една триетажна къща. И викам, няма да мине този момент. Няма да ти мине номера, да знаеш. И сега той човек в съдния ден, ако не се е покаял, Господ ще му каже, аз бех в купето, защото казах на Стоил да вземе Петър Велев и да отъдат това в Люти Брод. И ние пътуваме до Люти Брод, слизаме там вечерта, късно. Нали, слизаме там, какво ще правим? Той Стоил вик, къде отиваме? Бог знае, не бой се, върви, Томо, върви. И някаква жена настигнахме и викаме, добър вечер. Добър вечер, кого търсите? Викам вас. Мене ли? Откъде ви познат? Бог ни прати да ти каже да се покаеш, жено, защото има ад. Да се покаеш. Как да се покаеш? Ами сега, като се прибереш дома, не бързай да отиваш в кухнята, ами влез там в стаичката си и се помили и кажи, Господи, прости ми греховете. Ако ни послушаш, ще живееш вечен живот. Значи вие сте Божи човеци. Викам, да, ние сме Божи човеци. Давай, вървиме нагоре. Минахме пред цялото село, а вика дяволът си прави номера с него. Къде ни е пратил, вика сега нощенския в Люти Брод. Върви, Томо, върви. Отидахме накрая на селото. Едни жени там нещо си говорят и една на двора мие на една чешма. Мие нещо там на чешмата. Викам, добър вечер! И те викам, добър вечер! Кого търсите? Вас! Нас ли? Викам, излизате тук на улицата да ви кажа нещо. И те излизат. И в това време от полето иде народ. И се събира там. Иде народ и се събра стана цяла малика такова евангелизация. И аз почнах да им говоря. Сега, мили душички, Бог много обича жителите на Люти Брод. Чувате ли ми какво говоря? Сега, като вечерате, всека една от вас да се стане на молитва и да почне да се моли. Откакто се помните от малки дечица, каквито пакости сте правили, къде сте откраднали, какво сте наклеветили, кога сте преписвали там, всичко това го казвате на Бог. И натам, и натам, и натам Бог ще ви даде дух на покаяние и вие ще, нали, ще се покаяте и Бог ще ви запише имената и ще отидете в Небесното царство, като преминете от това живот. И по едно време те викат, тихо, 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 сега мълчи. Абе, ви сега там, на една нива, еди, кога си почнава да говорят нещо. А той идва от полето един мъж. Мина по край нас и вика, добър вечер, добър вечер. Айде, лека нощ, лека нощ и замина надолу. Иде надолу и вика,
Абе, не е много лош човек, ама е партиен секретар, вика. Това е партиен секретар на селото, вика. За всеки случай, вика, да не ви направи нещо лошо. Бог си вземал да ни грижи. И оттам ние отиваме, нали, мина това благовестие. Добре, ще ви послушаме. Добре, значи, да не ви, да стане нещо тук, да ни отнесе люти брод на селото, викам. Направете го, направете го. Исус сега е дошъл тук и чрез нас ви говори. И посред нощ тръгнахме ние, качиме се горе на планината, при един отчелник, забравих го, така се казва, отец Киприан. Той човек живееше 3 години на палатка. Зиме лете там, на билото на Стара планина. И се събираха около него, идват ученици, идват екскурзианти и те го подгониха там. Идваха няколко пъти да го свалят от планината. Ти долу в дерето имаш предавателна станция, ти си американски шпион и предаваш. Абе хора на планината, какво му лека на американци, тук има само зайци и лисици, врабци, това младим говоря. Какво да им кажа? А тук идват някои и ти им съобщаваш. И се молиме там, той беше един едър мъж и казва: Бащина благословен. Баща ми, вика, беше свещеник и ходеше и проповядваше, вика, по Тракия на времето, по, нали, долу по Гърция. И се връща, вика, една вечер тя на огнището и се грея, съм зад него и вика: Сине, защо, ме синко, не станеш един монах? Да служиш на Бога, да се молиш за това български народ. И вика, той, аз му казвам: тате, нож ми забиваш в сърцето. Не ми е по сърце да стана мога. Кара, вара, вика, не можа да се ожена, завърших две висше образование и сега съм монах на Клайна. На баща ми благословението се изпълни. И така след няколко години го свалиха, сигурно го ликвидираха, свалиха го на 7-те престолите и там почина. А там се събираха хора, но като казва, не мога да си представите сутрин какво става. Летно време, при изгрев слънце, гората ликува. Ама цвърчат, билци, врабци, ама се радват, вика на слънце, а ние, вика, не знаем как да се радват. Благодарят на Бога, че слънцето изгряваше ги затопли. Нали, а ние не се радват. И аз тук само като кажа: Господи, чувствам силата на Бога върху мен. Помазание. Ама ние вечер, преди да заспят, ай, вече е човека, тема ме благодарят за деня. Това над Люти Брод ли е било някъде? В Люти Брод, да. Ама планината над Люти Брод и той бил там? Не, не, да, той горе на планината на Стара планината. Значи, а върха на билото беше отгоре и като отиваме горе, ние някакви поляни долу и по едно време ни кучета като почака да лават. Беше тъмно, мрачно, такова. Като сега, вали, пръска. И той отгоре от билото вика: Братя, не бойте се, Бог е заповедал на всички зверове да имат страх от човека. Право срещу кучетата отидете се. И ние тръгнаме срещу кучета, айде да минах. С вяра. Разказва ни там, че като отишъл грип, болен, днеска, утре, имал си, вземал си цяла аптека с най-различни лекарства, за високо кръвно, за не знам какво, за всичко. И един ден вика: и все бех болен, и все се тъпча с разни лекарства, сменявам тия, уния. И един ден като вземах това, вика, библиотеката, отида там на върха и така горе в дерето. Пърлих я в дерето и вика: Господи, един ден да живеем без лекарства. От тогава, вика, няма хрема, няма болка, няма болест. Ама го направи с вяра. А сега аз не мога да ви кажа: пъргайте лекарствата. И после казва Петър Велев, ми каза. Самия човек трябва да го направи. И така, и какво става сега на сутринта? Седехме там, цяла нощ си говорихме. А той се топли и му свети един фенер с
са Емо Свет и Пенер, такъв, нали знаете Пенер с газ? Емо Свет и Емо Топли. Една палатка, може би е толкова от тук до брат Христо и е толкова е тесна. Нали? Тук има изправено едно такова от платнище, вързано с колани и вечерно време го пуска така, нали, платнището и го мързва там от другата страна и там спи върху това платнище. С една шуба, облечен така дълга шуба, нема отдяла, нема тука, зиме, лете тука, вика, нема болест, нема нищо. Цяла нощ ни разказва и си говорихме, сутринта тръгваме, отиваме на Черепиш, слезнахме от планината от другата страна и слезнахме на Черепиш. И сме на гара. И по едно време, нали, дойде влака, ние се качваме едни хора в прозор. Ето ги, ето ги Божите човеци, ето ги! Ние се качваме Божите човеци. Качихме се на влака. Вика, бе, викам, какво става, бе? Но ние сме от Гьотибро. Какво, бе, къде сте тръгнали? На Вълчарница, доста такива, вълнат. А, бе, какво направихте, бе, хора? Какво сме направили, бе? Абе, вика Люти Брод, цяла нощ свети, вика бе. Цяла нощ се молим, вика, и гледаме и всички прозорци светат. Молите се. Е, Люти Брод, голема жътва ще бъде. Цялото село ще бъдете в небето, бе, не бойте се, бе, хора. Какво ти настава това? Не мога точно да ти кажа, но... Горе ли? Еми, горе, долу е към там. 80-та година. О, 80 и некоя. Комунизъм беше. Да. Не, 70. Максим, патриарх Максим, Максим поди горе до некъде, го закараха с колите и, го, и помоли Хибриан да слезне при него. Да. И му предложи да бъде преподавател в Духовната академия, защото е с две висши образования. Едното образование е духовното, е нали духовник. Обаче той го отказва. Каза, не мога да бъда преподавател, защото трябва да се разпиша на едно место. И знаете къде трябва да се разпиша. Служител на Държавна сигурност. И след това посещение на патриарха, на сила го свалиха Държавна сигурност, караха го се лице в престола и той почина. Но аз вярвам, че този човек е при Бог. Ама той като говори, ама лицето му ликува, ама ликува, благодаря се Бог. После, знам, че после. Благодаря на Бог. Да, благодаря, вчера има хора, които не са вчера били. Добре, ти си, да, ти си. Още позив, още поздрав. Да, имам две-три видения да ги кажа на... Да минем през тясната врата. Вижда се една озряла нива и пред нея върват хора. А имат ли сърпове? Иначе. Така, защита от грабителите, значи взвода за борба с тероризма, напълно оборудвано с щитове, с шлемове, с... Какво, какво? Всичко върви. Кой? Облечен човек с... От той. Пълно бойно поражение срещу тази. За отче наш се вижда една икона на Исус Христос. Е, горе. Дясно. Да. За Йордан и Дамаска също се вижда един такъв въоръжен човек с каска, с... Амин. Пехотинец. Не ги пази. Бог ще прати ангела с там. Пехотинец и с една карабина е готов да влезе в една къща. Това е. За защита значи трябва да се оголосен за Божието съоръжие, така ли? И Господ ще изпрати ангели. Влезте през тесните врата, не за защита. Това е така. Нали, трудете се,
за храна, която не се разваря. Защото ние се трудиме за храна, която се разваря. Много отдавна, преди още, аз съм бил младеж некога, сънувах съм, че ние с сестра ми женеме на село. Женеме. А некои зад нас бръсва снопите и като се обърнах назад натрупани слопи. Обаче сестра ми от едната стена женемливата, аз от другата стена. И по едно време дойдеха с някакви камиони и натовариха снопите и ги закараха на манастира Света Троица, на Камарци, на площада. Служиха ги там, наредиха ги и започнаха да ги вършеят. И аз това некога, аз съм и го казал на сестра, викаме, абе нещо жена, еми не знам кой, не знам. И си дойде време да женеме, да ходиме, да женеме, ето обаждат се от онаден от Далас, от Америка. Брат Петре, слушаме те, тук имахме хубава пастир, сега да и младеж, раздели църквата и спокараха се. Но Бог да те благослови, че ние събираме цялото семейство, служваме ви вас и сега носме си на църква. Прати ли се някакъв там да раздели църква? Дали да се изкарат, той е прав, он е прав и Бог да ги помилва такива делячи. Нали? Модерно евангелие и така. Това си е било набелезано, нали, ние с сестра ми държаме. Затова, ето вие сте жедбарите също. Женете. И това, панто, вярвам, че избяте е друго знам. Това е тесната врата. Тесната врата е да благовестваш. Ама много ми е трудно да кажа на сестра ми, на братовчет ми, на... Абе, кажи му бе, занеси му един мирен долу, едно евангелце. Занесете, ето сега, наближава Възкресение Христово. Иди му, братовчет, от родини, от близки, подари ми една Библия, подари ми едно евангелце. То ще седи там, няма да го отчетат от начало, но ще дойде време, както с сестра ми се случи, некои подарил едно евангелие. Тя го отворила и гледа. Той е родил, той е он е родил. Вика, какво ме интересува, кой кога е родил? Бог му затворя върху, оп, там в библиотека. Години минава. И един ден го отваря така, ама не го отваря на първата страница. Почва да чете. Къде се намираме ние, бе? Абе, какви християни сме, бе? И почна Господ да действа. Така че това, което ни обвинава Симеонка, намерихме в дома и един толков чувал с Евангелие, с Нови завети, какво прави там. Тя ги е събирала от църквите и те седат там. Ма дето на методистката църква е пълно с Нови завети и стоят там, на ключи. За защита какво се даде? Нещо прочете там. За защита е отряда за борба с тероризма напълно екипиран. Ама виждаш хора. Напълно екипиран, защито е шлема. Това ангели ли са Господето ще изпрати? Или ние трябва да се екипираме? Ако ние трябва да вземем Божието си оръжие, да вярваме, да не се съмняваме, че сме спасени. Да по-надолу наградим какво е? Правдата. Да вършиме правда, да се препашаме с истината, да говорим истината. Да говорим истината, защото не може ние да говорим лъжи и че ни докосва лукаве чрез тия разбойници. Бог го допуска. След това, щита на вярата. Щита на вярата, да вярваме, че Господ ще ги разпърти. Сега аз искам само да допълна нещо това, което казах. Брат Тодор, за това, че се зарадвах, когато беше ми разбит апартамент и бяха открани лаптопа и монитор. Изпълни ме радост. Седнах, Димчо беше дошъл на ме. И аз се радвам, викам, откачих ли, какво става? Тия са ми разбили апартамента, тук се направи. И аз си се радвам и това е. Но после помислих,
благодат Божия. Аз подозирам, че човекът, който ми е разбил след това, го подозирам, че и той същия е един там, който го мъчи. Защото го ухапа змия. И аз го видях, като отидах да ми прави гумите, как се промени, като ми иде пребледна като ми. В младост го ухапа пепелянка. Сега ще оправя гумите. Чакай! Стой! Оправи гумите, напомпа ги, нищо не си. Полозирам. Някой го е пратил там. Е, той сам не е от тези. Кого е пратил? Нали аз ви казах тия полицаите, сега нали сега са полицаи? Демокрация. Е, там викат и шофърската книжка, а той тук е вратата. А то не мога да видиш там кой има, защото там е така книги, такива работи, там е шофърската. Значи той е върнил там. И те идват на ето ти вика телефона, ако пак влезнат, обади ми се. Ми нема ти се обада, защото ти нямам доверие. Значи магазини затворени с решетки, отварят решетката, чупат вратата. Сота трябва да дойде на четвъртата минута, за минута и половина те са направили. Добре, ние нали като се молихме ти виде какво сте. Господ ще изпратите и ангели да ни пазят. Ама трябва да се облечем, трябва да, да говорим. Право, ще го взе оръжие. Дават го. И да ти вземат нещо, това ти вземат от вас сега. Аз ви казвам с Димчо, вчера тръгваме от нас, мрачно е, гасиме лампите. От вратата мъщата се връщам да проверя всека стая, дали има контакт, дали има запалена лампа и излизам. И вечерта се връщаме в 8 часа, отварям лампите светло. Другия път ел таброто отдолу ще изключиш. От чак отдолу. Не, само че е спало това. Пак по човешки. Не ще ги навиваме. О, Господ, запази. Включена ли беше вратата? Моля? Заключена бе, заключена. Те си имат ключове. Те си имат ключове. Един майор от 6-то управление ходихме с него, защото един мой колега го обвиниха, че краде. И ние с моя началник отиваме и отиваме където е неговото помещение и той майор извади една връзка ключове. И от тази връзка ключове един ако не става, другия става. И отваря всички врати, другия майор. И влизаме вътре и какво намираме? Намираме едно носче, което аз съм го донесъл и на него пише Швериген, Швеция. Аз съм го купил от Швеция и съм го подарил на един мой колега и той го е откраднал и се намира в неговия дом. Шуплери, микрометри, не знам кога беше обрал там завода. И седаме ние с него и баща и на той бе, на, как се казва на Марето, приятелката и тая баба? Ценка. Не ценка бе, със събеше от лютераните. Не Соня. Една помничка. Пълна, да. Баща им беше началник на, на ЦЕК. Слави. Слави Гиго. И той вика, абе момче, майора му вика, момче, абе тук се появили кръци в предприятието и хората ни върдват ръцете, крадат шуплери, крадат микрометри, крадат това, крадат това. Той кръстосал крака така. Абе на вас в милицията за кой плащат, вика? Нали това ви е работа да пазите завода от кръци? И Слави като се засили да го удари, ако не го пана. Не е този начин. Ама тия ги намерихме в моя дом, бе момче. А така ли? Но вие сте ги служили там, вика, за да ме обвинявате сега. Оня Славко пак се надигна, вика, не, седни си долу. Добре, ние ги връщаме на хората, но ми е предвид, че пак ще дойдем и ще проверяваме и
втория път, като те хванаме, небена ти се размине само с приказки. Ще отидеш да работиш без пари в затвора и така свет ще ти завие в Кремиковци. Нема да ти се размине. Нема да те съдим, нея се разправя. Айде, отивай си. И си тръгнахме ние и той вижи. Аз му век бригадир, он е началник цех. Родителите са лекари. Двама лекари. Работят в Ливия. И са оставили сина си тук на баба си. И те са една банда вика тук, в района, на Красно село. И Вилнеят ние ги знаем. Всичките до един ги знаем. Обаче кой е виновен, вика сега за това момче? Родителите са виновни. Отишъл е там и вземи го това момче със себе си. Но си го оставил на баба си тук. Бабата как ще го контролира? Не може да го контролира. Той е прав. Милиционер, по това време при комунистите. Те в Ливия печелят пари, трубат пари и си не им че стане разбойник и ще завърши в затвора, вика. Днеска ще краде, утре някой ще го пребие и там. И говориме му, викаме, разправяме се с него. Нема, не се променя. Дух на клептомания. Дух на клептомания. Защо? Защото парите са целта. Идол. Един мой познат се разведаха, майката в Ливия. Майката в Ливия. Антонио има някакво откровение. Ами за Николай там се молитва. Някакъв Николай беше. Да. Николай една лодка такава на скутер върви бързо и вътре двама ли човека бе изотивали. Домашна църква, да ви кажа. Николай какво представлява? Отиваме ние, майка му казва, сина ми се е повъркал. Отиваме ние в Стара Загора, отиваме при тегли за ми и той само прави. Една стая е цялата стена, така с книги. Викам на майка, какви са тези книги? То е маса партизански. Партизански книги на български партизани, на руски партизани, на полски партизани и той чете само тези книги и па-па-па-па-па. И ние казахме, изхвърлете книгите, сино ми ще се оправи. Не може ми, и ние трябва да отиваме. Това беше преди години. Сега се обажда, вика, сина ми е по-добре. Не мога ги си. Какви са тези партизански книги? Дух. Дух вътре в тези книги.